Robert Харис, Фатерланд, Наджил, 100 милиона самоуверени германски господари възнамеряваха да се наложат с сила в Европа и да осигурят господството си, като монополизират постиженията на техническата цивилизация и използват робския труд на едно все по-малобройно местно население от изостанали, болни, неграмотни идиоти, докато те самите летят на свобода по безкрайните аутобани, възхищават се на общежитието сила чрез радост, на партийната палата, военния музей и планетариума, които фюрерът е смятал да построи в Линц неговия нов Хитлерополис, обикалят изместните картинни галерии и слушат до безкрайност записи на веселата вдовица, надвесени над своите торти с сметана. Така бе замислен новият германски златен век, откъдето на бягство нямаше да е способно дори въображението. Хю Тревър Ропър, духът на Адолф Хитлер, хората понякога ми казват, внимавай, ще си навлечеш 20 годишна партизанска война. Тази възможност ме изпълва с възторг. Германия ще бъде в състояние на непрекъсната бдителност. Адолф Хитлер, 29 август 1942, Инк, Фатхерланд Царта, PNG, вертикална черта Диез Великият Германски Райх, 1964, първа част, вторник, 14 април 1964, кълна се пред теб, Адолф Хитлер, вожд и канцлер на Германския Райх, да бъда верен и храбър. Кълна се, да бъда предан до смърт, на теб и на онези, които ти ще посочиш за мои водачи. И нека Бог ми помага. Воинска клетва на СС, 1. Цяла нощ Берлин бе затиснат от уловни облаци, които ленивото утро не успя да разсее. В западните покрайнини на града пелена от дъжд се стелеше като дим на езерото Хафел. Небе и вода се сливаха в плътна сива завеса, разкъсвана единствено от мерната линия на отсрещния бряг. Наоколо не се долавяха никакви признаци на живот. Бе съвсем тъмно. Ксавиер Марч, инспектор в отдел убийства на берлинската криминална полиция, така наречената Крипо, слезе от своя Фолксваген и вдигна лице към водните струйки. Обичаше да се наслаждава на този дъжд. Познаваше вкуса му, аромата му. Беше дъжд от Балтика, от севера, студен и дъхащ на море, пърлив и солен. За момент се пренесе 20 години назад, в рубката на една подводница, която бавно се измъкваше от Вилхелмсхафен, за да се гмурне с угасени светлини в мрака. Погледна часовника си. Минаваше 7 сутринта. Край бордюра имаше спрени още 3 коли. В 2 от тях шофьорите спяха на кормилото. Третата беше патрулна кола на полицията на реда, Орпо, както я наричаха всички в Германия. През отворения и прозорец се чуваше пукотът на радиосмущения, който, прекъсван на интервали от вълните на неясна човешка реч, цепеше влажния въздух. Въртящата се лампа на покрива осветяваше гората отвъд пътя. Синьо, черно, синьо, черно, синьо, черно. Марч се огледа за полицаите от патрулната кола на Орпо и видя, че са се подслонили под една бреза с натежали от дъжда клони. Нещо белезникаво просветваше в кълта край нозете им. Наблизо върху един дънер седеше младеж в черен анцук с отличителните знаци на СС върху предния горен джоб. Беше наведен напред, с лакти, опрени на коленете, и притисната между дланите глава, самият образ на скръпта. Марч смукна за последен път от цигарата си, преди да я хвърли. С съскащ звук тя угасна върху мократа земя. Когато наближи полицаите, един от тях изпъна нагоре ръка. Хайл Хитлер. Без да му отговори, Марч заслиза по хлъзгавия бряг да огледа трупа. Беше тяло на старец, вкоченено, дебело, неокосмено и поразително бяло. Отдалеч можеше да го вземеш за алабастрова статуя, захвърлена в кълта. Изпоцапан стиня, трупът се подаваше наполовина от водата, проснат по гръб, с широко разперени ръце и килната назад глава. Клепачът на едното око беше стиснат, а другото се бе вторачило зловещо в грозното небе. Името ви, младши вахмистър? Гласът на Марч звучеше меко. Без да откъсва поглед от трупа, той се бе обърнал с този въпрос към поздравилия го полицай от патрула на Орпо. Радка, господин Штурмбанфюрер. Штурмбанфюрер в иерархията на СС Бечин, съответстващ на майор във Вермахта, ето защо Радка, макар и смъртно уморен и прогизнал до кости, явно се стараеше да прояви респект. Марч можеше да го опише, без дори да го погледне, 3 молби за преместване в Крипо с отрицателен отговор. Предана съпруга, родила цяла рота деца за фюрера, 200 райхсмарки месечен доход. Живот, изпълнен с надежда. И тъй, Радка, започна Марч със същия мек глас, кога е бил открит трупът?
преди около час, господин Штурмбанфюрер. Патрулирахме в Николазе, тъкмо свършвахме смяната си. Приехме повикването. Първа степен на спешност. Бяхме тук след 5 минути. Кой го намери? Радка посочи с палец зад гърба си. Младежът Санцуга се изправи на крака. Едва ли имаше повече от 18 години. Беше подстриган толкова ниско, че между рядката светло кестенява коса прозираше розовеещата кожа. Мардж забеляза, че се старае да не гледа към трупа. Името ви. Редник от С.С. Херман Йост. Говореше с саксонско произношение. Беше нервен, неуверен, искаше да направи добро впечатление. От военната школа Сеп Дитрих в Шлахтензе. Марч я знаеше добре, чудовище от бетон и асфалт, построено през 1950 година на южния бряг на Хафел. Бягам тук почти всяка сутрин. Беше още тъмно. Отначало помислих, че е лебед, добави младежът безпомощно. Радка изсумтя, по лицето му се четеше презрение. Курсант от СС да се плаши от един мъртъв дядка? Нищо чудно, че на войната в Урал не й се виждаше краят. Не забелязахте ли някого други го, Йост? Марч говореше с благ, почти роднински тон. Не, господине. На около половин километър обратно, където е поляната за пикници, има телефонна будка. Обадих се, после се върнах, тук и изчаках да дойде полицията. На пътя нямаше жива душа. Марч отново погледна трупа. Беше огромен. Сигурно тежеше 110 кг. Трябва да го измъкнем от водата. Марч извърна лице към пътя. Май е време да събудим нашите спящи красавици. Радка, който тъпчеше от крак на крак в леещия се порой, се ухили. Дъждът се бе усилил и брегът на езерото от към клада буквално се бе стопил. Капките почукваха върху листата на дърветата и барабаняха по покривите на колите. Миришеше силно на гнило, на мокра пръст и разлагаща се растителност. Косата на Марч бе залепнала за черепа, по тила му се стичаше вода. Но той не усещаше нищо. Всеки нов случай, дори и най-обикновеният, криеше за него, поне в началото, възможност за приключение. Марч беше на 42 години, слаб, с посивяла коса и хладни сиви очи, които сякаш отразяваха цвета на небето. По време на войната Министерството на пропагандата бе измислило прякор на подводничарите, сивите вълци, който в известен смисъл би подхождал на Марч, тъй като той наистина умееше да гони целта си. Но по природа не приличаше на вълк, делеше се от стадото, разчиташе повече на ума, отколкото на мускулите си, така че колегите му всъщност го наричаха лисицата. Подводничарско време. С рязко движение той отвори вратата на бялата Шкода и от вътрешността на затоплената кола в лицето го удари вълна от спарен въздух. Добро утро, Шпидел. Марч разтърси костеливото рамо на полицейския фотограф. Време е да се понамокриш. Шпидел подскочи и впери свиреп поглед в него. Докато Марч се приближаваше към втората Шкода, там вече смъкваха стъклото от към шофьорската седалка. Добре, добре, Марч. Чу се гласът на военния хирург от С.С. Аугуст Айслер, патолог от Крипо, в чието кресливи нотки звучеше самото накърнено достоинство. Запази казармения си хумор за ценители. Всички се събраха край водата освен доктор Айслер, той стоеше малко по-настрана под износен черен чадър, който бе предпочел да запази само за себе си. Шпидел завинти светкавица на апарата и предпазливо намести десния си крак върху една глинеста буца. Водата заля обувката му и той изруга. По дяволите! Светкавицата блесна и за миг цялата сцена, сякаш замръзна, бледите лица, сребристите дъждовни струи, тъмнеещата гора. От близкия ръкитак по водата се плъзна лебед, приближи се, за да види какво става, и заплува в кръг на няколко метра разстояние. Пази гнездото си, подхвърли някой от групата. Искам още една снимка от тук, посочи Марч. И една от тук. Шпидел отново изруга и измъкна просмуканата си обувка от тинята. Светкавицата блесна още два пъти. Марч се наведе и подхвана трупа под мишниците. Плътта беше втвърдена като студена гума и се хлъзгаше. Помогнете ми! Двамата полицаи от Орпо хванаха трупа, всеки едната ръка, и заедно с Марч го затеглиха, пъшкайки, додето го измъкнаха от водата, повлачиха го по калния бряг и го проснаха в подгизналата трева. Марч се изправи и в същия миг забеляза изражението върху лицето на Йост. Старецът носеше сини плувки, които се бяха смъкнали до коленете.
В ледената вода гениталиите му се бяха сгърчили и приличаха на миниатюрни яйца сред гнездо от черни косъмчета. Лявото стъпало липсваше. Можеше да се предположи, каза си Марч. В такъв ден нещата едва ли щяха да бъдат прости. Ама че приключение наистина? Господин докторе, мнението ви, моля. Като въздъхна с раздразнение, Айслер предпазливо пристъпи напред, смъквайки ръкавицата от едната си ръка. Кръкът на мъртвия свършваше до прасеца. Без да се разделя с чадъра, Айслер се наведе в дървено и прокара ръка по голия чукан. Може ли да е отвитло? Запита Марч. Беше виждал да вадят удавници от реките, от Теглерзе и Шпрее в Берлин, от Алстер в Хамбург. Изглеждаха като накълцани с месарски нож. Не. Айслер отдръпна ръката си. Стъпалото е ампутирано отдавна. При това доста майсторски. Той натисна яко си умрук гърдите. От устата и ноздрите изригнати неста вода. Вкоченяването е настъпило преди доста време. Мъртъв е от 12 часа. Или малко по-малко. Айслер отново надя на ръкавицата си. Някъде зад тях, отвъд дърветата, се разнесе шумът на дизелов двигател. Линейката, обади се Радка. Никога не си дават зор. Марч махна с ръка към Шнидел. Направи още една снимка. Той погледна към трупа и запали цигара. След това клекна и впери поглед в отвореното око. Остана така дълго време. Светкавицата блесна отново. Лебедът изпъна тяло, запляска с криле и се отправи към средата на езерото да търси храна. 2. Комендатурата на Крипо се намираше в другия край на Берлин, на 25 минути път с кола от Хафел. Марч трябваше да снеме показанията на Йост, ето защо му предложи да го закара в казармата, за да се преоблече, но младежът предпочете да даде показания веднага. Така че щом трупът бе натоварен в линейката и тя се отправи към моргата, двамата с Марч потеглиха в малкия Volkswagen и скоро се вляха в сутрешния поток от коли. Беше една от онези утрини, когато прочутият берлински въздух бе просто остър, а не освежителен, влагата боцкаше лицето и ръцете с хиляди ледени иглички. На Потсдамер Штрасе пръските изпод колелата на автомобилите принуждаваха редките минувачи да се движат по-близо до стените на сградите. Наблюдавайки ги през замъгленото от капки стъкло, на Марч му се стори, че се движи в град на слепци, които опи по мотивът на работа. Всичко изглеждаше толкова нормално. По-късно именно това щеше да го удивлява най-много. Като при катастрофа, преди нея нищо особено, после мигът, а след него промененият завинаги свят. Защото какво по-обикновено от един труп, измъкнат от Хафел? Случваше се поне два пъти в месеца, скитници и фалирали търговци, безразсъдни хлапета и нещастно влюбени юноши, злополуки, убийства и самоубийства, отчаяни, безумци, страдалци. Малко след 6:15 в апартамента му на Ансбахер Штрасе бе позвонил телефонът. Обаждането не го събуди. Лежеше от доста време с отворени очи в утринния сумрък, заслушан в дъжда. През последните няколко месеца спеше лошо. Ти ли си, Марч? Докладваха за труп, намерен в Хафел. Обаждаше се Краузе, нощният дежурен офицер от Крипо. Ще бъдеш така добър да отидеш, нали? Марч бе отвърнал, че няма желание. Желанието в случая е без значение. Нямам желание, обясни Марч, защото не съм дежурен. Бях дежурен миналата седмица, също и по-миналата. А даже и тази преди нея, искаше му се да добави. Днес имам свободен ден. Виж графика. Последва кратко мълчание, след което Краузе отново заговори. В гласа му звучеше неохотно извинение. Имаш късмет, Марч. Погледнах графика за миналата седмица. Продължавай да си спиш спокойно. Или. Той се изхили подигравателно, или каквото друго там правиш. В прозореца плисна дъжд, шибнат от внезапния порив на вятъра, и стъклото потрепери. При намирането на труп съществуваше отработена процедура. На мястото веднага изпращаха един патолог, един полицейски фотограф и един следовател. Следователите поемаха дежурства по разписание, което се намираше в комендатурата на Крипо на Вердершермаркт. Впрочем, кой е дежурен днес? Макс Йегер. Йегер. Двамата деляха един кабинет. Марч погледна будилника и си представи къщичката в Панков, където Макс живееше с жена си и четирите си дъщери. През седмицата бащата се виждаше с семейството си едва ли не само на закуска. Марч от своя страна бе разведен и живееше сам. Беше решил да прекара днешния следобед с сина си. Но дългите часове на предобеда заеха незапълнени.
Не беше зле да поразсее мислите си с някоя рутинна дейност. Я по-добре не го закачай, каза той на Краузе. И без това съм буден. Ще отида. Това се бе случило преди близо 2 часа. Марч погледна към спътника си в огледалото за обратно виждане. Откакто бяха тръгнали, Йост не бе промълвил ни дума. Седеше вдървено на задната седалка, загледан в нижещите се покрай тях сиви сгради. При Бранденбургската врата полицай на мотоциклет ги спря, размахвайки флаг. Посред Паризер плац един военен оркестър от са в мокри кафяви униформи обикаляше с маршова стъпка из локвите. През затворените прозорци на Фолксвагена се чуваше приглушеният бунтеж на барабани и тръби, бълващи звуците на стар партиен марш. Пред Академията за изобразителни изкуства се бяха събрали няколко десетки зрапачи, които наблюдаваха сцената, сглушили рамене под дъжда. Не можеше да минеш през Берлин по това време на годината, без да се натъкнеш на подобна репетиция. След 6 дни беше рожденият ден на Хитлер, денят на фюрера, официален празник, и на всеки един военен оркестър в Райха предстоеше парадно изпълнение. Чистачките върху стъклото отмерваха такта като метроном. Ето и окончателното доказателство, че при звуците на военна музика германците полудяват, промърмори Марч, загледан в тълпата. После извърна поглед към Йост, който неуверено се усмихна. Трясък на чинели увенча края на марша. Из влажния въздух се посипаха от къслечни аплодисменти. Диригентът се обърна и се поклони. Зад гърба му оркестрантите вече почти тичаха към спрелия наблизо автобус. Полицаят на мотоциклета изчака, докато площадът се опразни, и свири с свирката. Даде им знак с ръка в бяла ръкавица, че пътят през Бранденбургската врата е свободен. Пред тях заина Унтер ден Линден. Беше изгубила липите си още през 36-та, когато, в порив на официално разрешена вандалщина, ги бяха отсекли в чест на Олимпийските игри. На тяхно място, от двете страни по протежение на целия булевард Гаулайтерът на Берлин Йозеф Гьобелс беше издигнал 10-метрови каменни колони. Върху всяка от тях бе разперил криле по един орел на Райха. От клюновете и крилете на каменните птици се сцеждаше вода. Колата сякаш се движеше през индианско гробище. Марч намали преди светофара на пресечката с Фридрихштрасе и зави надясно. След 2 минути паркира колата срещу сградата на Крипона Вердершермаркт. Зданието беше отвратително, громадно, покрито с сажди шестетажно чудовище от епохата на Вилхелм II Римско, което се издигаше в южния край на площада. От 10 години Марч идваше в комендатурата почти всеки ден от седмицата. Бившата му жена често се оплакваше, че тук той се чувства повече у дома си, отколкото в къщи. Вътре, след като човек минеше по край охраната на входа и въртящата се врата, едно табло показваше степента на опасност от терористични нападения. За обозначаването и бяха въведени 4 цвята на стъпаловидно повишаваща се тревога – зелен, син, черен и червен. Днес, както винаги, сигналът бе червен. При влизането им в фоайето 2 часови в една остъклена будка ги огледаха внимателно. Марч показа личната си карта и се разписа за Йост. В комендатурата цареше необичайно оживление. През седмицата преди деня на фюрер работата винаги беше 3 пъти повече. Секретарки с папки в ръце сновяха насам натам, потраквайки стокчетата си по мраморната настилка. Миришеше силно на мокри балтони и подова вакса. Офицери в униформи, зелени на орпо и кафяви на крипо, стояха на групички и тихо разискваха криминални престъпления. Над главите им, в двете срещу положни страни на фоайето, окичени с гирлянди бюстове на фюрера и началника на главното имперско управление за сигурност Райнхард Хайдрих бяха втренчили празни погледи един в друг. Марч дръпна металната решетка на асансьора и пусна Йост и ред себе си. Подразделенията на силите за сигурност под контрола на Хайдрих бяха 3. Най-ниско в йерархията бяха полицаите от Орпо, обикновените ченгета. Те прибираха пияниците, обикаляха автобаните, глобяваха за превишена скорост, вкарваха в ареста, гасяха пожари, патрулираха погарите и летищата, приемаха спешните повиквания, вадеха удавниците от езерата. Най-високо беше СИПО, полицията за сигурност. В нея влизаха както гестапо, така и вътрешно партийната служба за сигурност, СЕДЕ. Техните главни управления се помещаваха в един зловещ комплекс от сгради около Принц Албрехтштрасе, на километър югозападно от Вердершермаркт. Работата им включваше преди всичко борба с тероризма, подривната дейност,
контрашпионажа и така наречените престъпления срещу държавата. Хората им слухтяха навсякъде, във всяка фабрика и училище, всяка болница и столова, във всеки град, всяко село, на всяка улица. Един удавник би заинтригувал си по-само в случай, че е терорист или предател. Някъде между първото и последното подразделение, с доста размити граници, се намираше Крипо, пето римско отдел на главното имперско управление за сигурност. Хората му разследваха обичайни престъпления, като се започне от кражби с взлом, банкови обири, физически насилия, изнасилвания, смесени бракове и се стигне до убийства. Мъртвец, измъкнат от някое езеро, да се установи самоличността му и начина, по който се е озовал там, тъкмо това бе работа на Крипо. Асансьорът спря на втория етаж. Коридорът бе осветен като аквариум. Приглушена неонова светлина се отразяваше в зеления линолеум и боядисаните в зелено стени. Усещаше се същата миризма на подова вакса както в фоайето, но тук тя бе подсилена от мириса на дезинфекционни препарати и застоял цигарен дим. От двете страни на коридора имаше 20 врати с матови стъкла, някои бяха открехнати. Тук се намираха кабинетите на следователите. На едно място се чуваше как някой чука с пръст по клавишите на пишеща машина, на друго звънеше телефон, но никой не вдигаше слушалката. Нервният възел внесе кващата борба с престъпните врагове на национал-социализма, каза Марч, цитирайки неотдавнашно заглавие в партийния вестник Фьолки Шербеобахтер. И тъй като Йост продължаваше да го гледа с недоумение, обясни, шегувам се. Моля. Няма значение. Марч отвори една врата и запали лампата. Кабинетът му представляваше тъмна кутийка, клетка, чийто единствен прозорец гледаше към вътрешен двор, ограден от почернели зидове. На едната стена имаше библиотечни рафтове, разпарцаливени томове с укази и постановления в кожени подвързи, наръчник по съдебна медицина, речник, атлас, карта на Берлин, телефонни указатели, папки с залепени на тях етикети, брауне, хунт, штарк, задък, бюрократични надгробни надписи, увековечили паметта на някоя отдавна забравена жертва. Другата стена бе заета от 4 кантонерки. Върху едната от тях се мъдреше саксия с цвете, поставена там преди 2 години от една попрезряла секретарка, която по този начин бе дала израз на несподелената си страст към Ксавиер Марч. Цветето отдавна бе изсъхнало. С това се изчерпваше цялата мебелировка, ако не се брояха двете залепени едно до друго бюра под прозореца, на Марч и на Макс Йегер. Марч окачи балтона си на куката до вратата. Не обичаше униформеното облекло и го избягваше при всяка възможност. Тази сутрин, например, бе използвал проливния дъжд над Хафел като повод да облече сиви панталони и син пуловер. Бутна стола на Йегер към Йост. Седнете. Кафе? Да, ако обичате. В коридора имаше автомат за кафе. Представи си, разполагаме и с снимки. Просто да не повярваш. Погледни само. Марч разпозна гласа на Фибес от отдела за сексуална престъпност, който се перчеше с най-новия си успех. Направила ги е прислужницата. Погледни, вижда се всяко косъмче. Това маце си е направо професионален фотограф. За какво ли ставаше дума? Марч натисна едно копче на автомата и в отвора се появи пластмасова чаша. Най-вероятно за съпруга на немски офицер и някой поляк, общ работник, докаран тук от генералното губернаторство да се грижи за градината. Да, замесеният бе най-често поляк, някой замечтан и чувствителен поляк, който играе по сърдечните струни на съпругата, изпратила мъжа си на фронта. Сигурно някоя ревнивка от Съюза на германските девойки ги бе фотографирала недлиже в желанието си да се хареса на властите. Според закона срещу опетняване на расата от 1935 година, това беше сексуално престъпление. Марч отново натисна копчето на автомата. Ще последва процес в Народния съд, който Дер Штюрмер ще отрази с пикантни подробности за назидание на останалите. 2 години в Равенсбрук за съпругата. Разжалване и позор за съпруга. 25 години за поляка, ако има късмет, наказване с смърт, ако няма. По дяволите. Чу се мъжки глас, който промърмори нещо, и Фибес, лукаво човече на около 55, чиято жена бе избягала с един учител по ски от СЕСЕ, избухна в смях. Хванал по една чаша кафе във всяка ръка, Марч се върна в кабинета и затръшна с крак вратата зад себе си. Имперска криминална полиция, Вердершермаркт 5 върху 6, Берлин, свидетелски показания,
Казвам се Херман Фридрих Йост, роден на 23.2.1945 година. В Дрезден, по-настоящем курсант във военната школа Сеп Дитрих в Берлин. В 05.30 ч. Тази сутрин излязох за редовния си крос. Обикновено бягам сам последния маршрут, на запад през гората Груневалд до езерото Хафел, на север по край брега до ресторант Линдведер и после на юг до казармата в Шлахтензе. На 300 метра северно от шосето за Шваненведер забелязах предмет във водата до самия бряг. Беше тяло на мъж. Дотичах по край брега до телефонната будка, намираща се на половин километър от мястото, и се обадих в полицията. Върнах се при трупа и изчаках идването на полицейските власти. През цялото време на гореописаните събития валеше силен дъжд. Не видях други лица. Давам тези показания доброволно в присъствието на следователя от Крипок Савиер Марч. Редник от ССХ. Ф. Йост. 08.24.14.4.1964. Марч се облегна назад в стола и докато младежът подписваше показанията, внимателно го огледа. Имаше меки черти. Лицето му бе розово, с гладка като на бебе кожа, но около устата позагрозена от младежки пъпки. Над горната устна бе набол русоляв мъх. Едва ли се бръснеше. Защо бягате сам? Йост му подаде обратно листа с показанията. Защото така мога да размишлявам. Приятно е да бъдеш самичък поне веднъж през деня. В казармата човек рядко има възможност да остане насаме с себе си. От кога сте в казармата? От 3 месеца. Харесва ли ви? Да ми харесва. Младежът извърна лице към прозореца. Тък му бях започнал да следвам в университета в Гьотинген и пристигна повиквателната. Не бих казал, че това беше най-щастливият ден в живота ми. Какво следвахте? Литература. Немска литература ли? Има ли друга? На лицето му се появи същата неуверена усмивка. Надявам се да се върна в университета, като отслужа 3-те си години. Искам да бъда учител, писател. Не войник. Марч прегледа показанията. Ако сте настроен толкова антивоенно, какво търсите в СЕСЕ? Запита той, досещайки се за отговора. Заради баща ми. Той беше един от основателите на Лайпщандарте Адолф Хитлер. Знаете как е, единствен син, бащин завет. Сигурно се чувствате ужасно. Справям се някак. Освен това ми казаха, неофициално, разбира се, че няма да ме пратят на фронта. В офицерската школа в Батолц търсят преподавател, който да води курс за упадъчната същност на американската литература. Упадъчна същност. Това май е повече по моята част. Йост събра кураж за нова усмивка. Може да стана специалист в тази област. Марч се засмя и отново погледна към листа с показанията. Нещо там не беше вред. Изведнъж схвана какво е. Не се съмнявам, че ще станете, каза той, остави листа на страна и се изправи. Желая ви успех в преподаването. Мога ли да тръгвам? Да, разбира се. Йост стана с израз на облегчение. Марч постави ръка върху дръжката на вратата. Само още една последна подробност. Той се обърна и погледна младежа право в очите. Защо ме лъжете? Йост рязко отметна назад глава. Какво? Казвате, че сте излезли от казармата в 5.30. В 6.05 сте позвонили в полицията. Шваненвердер е само на 3 км от казармата. Вие сте с добра физика, бягате всеки ден. При този дъжд едва ли сте се помайвали? Ако не сте започнали ненадейно да куцате, трябва да сте стигнали до езерото доста преди 6. Тоест от 35-те минути, които фигурират в показанията ви, остават незапълнени, да речем, някъде около 20. Какво сте правили през това време, Йост? Младежът изглеждаше обзет от паника. Може да съм излязъл от казармата малко по-късно. Или пък съм направил най-напред няколко обиколки на спортната площадка. Може така, може иначе. Марч поклати неодобрително глава. Всички тези факти подлежат на проверка, ето защо ви предупреждавам. Ще си изпатите, ако се окаже, че вместо вие да ми казвате истината, ви я поднасям аз. Хомосексуалист ли сте? За Бога, господин Штурмбанфюрер. Марч постави ръце върху раменете на Йост. За мен това е без значение. Бягате всяка сутрин самичък, за да се видите с някого за 20-ина минути в гората. Възможно е. Но това си е ваша работа. Моят буквар не го брои за престъпление. Трупът е единственото, което ме интересува.
Не видяхте ли някого други го? Какво правихте в действителност? Младежът поклати глава. Нищо, заклевам се. В големите му, светли очи напираха сълзи. Добре. Марч пусна раменете му. Почакайте долу. Ще поръчам кола да ви откара в Шлахтензее. Той отвори вратата. И помнете какво ви предупредих. По-добре е вие да ми кажете истината сега, отколкото аз сам да я открия по-късно. Йост се поколеба и Марч за миг остана с впечатлението, че се кани да изрече нещо, но после се отказа, излезе в коридора и си отиде. Марч позвани в подземния гараж и поръча кола. Затвори телефона и се загледа през мръсния прозорец в отсрещния зид. Черните тухли лъщяха под покривалото на дъжда, който се стичаше от горните етажи. Дали не попритисна момчето малко повече, отколкото бе нужно? Може би. Но понякога само така можеш да уловиш истината, от засада, нападайки я изненадващо в гръб. Лъжеше ли Йост? Разбира се. Но, от друга страна, ако наистина беше хомосексуалист, можеше ли да си позволи да не лъже? Всеки, обвинен в антиобществени прояви, на часа биваше изпращен в концентрационен лагер. Служещите все, арестувани за хомосексуализъм, биваха въдворявани в наказателни батальони на източния фронт. Малцина от тях се връщаха. През последната година Марч неведнъж се бе натъквал на младежи като Йост. Броят им се увеличаваше с всеки изминал ден. Бунт срещу родителите. Недоверие към държавата. Американски радиостанции. Напечатани на циклостил забранени книги. Гюнтер Грас и Греъм Грин, Джордж Оруел и Д.Ж. Селинджер. Протестираха най-вече срещу войната, срещу борбата с поддържаните от американците съветски партизански отряди на изток от Урал, която продължаваше вече 20 години и по всичко изглежда, никога нямаше да има край. Почувства внезапен срам от поведението си спрямо Йост и се замисли дали да не слезе да му се извини. Но след това както винаги реши, че дългът му към мъртвите е по-важен. Щеше да изкупи грубиянското си поведение от тази сутрин, като върне името на безименното тяло от езерото. Дежурната секция в берлинската криминална полиция заемаше почти целия трети етаж от сградата на Вердершермаркт. Марч изкачи стъпалата на бегом, по две наведнъж. Пред входа въоръжен с автомат часовой поиска да види пропуска му. Чу се глухо изштракване на електронни ключалки и вратата се отвори. Осветена карта на Берлин заемаше половината от стената в дъното. Звездна галактика от светлинки, оранжеви в полутъмното помещение, обозначаваше 122-та полицейски участъка на столицата. Вляво се намираше втора карта, още по-голяма от първата, която изобразяваше целия Райх. Червени лампички сочеха по-важните градове с собствени отдели на Крипо. Сърцето на Европа светеше фалено. На изток светлинките постепенно изтъняваха, додето отвъд Москва само тук там проблясваха отделни точки, трепкащи като лагерни огньове в тъмнината. Планетариум на престъпността. Краузе, шефът на дежурната секция за цял Берлин, седеше върху един подиум под електронното табло. Говореше по телефона, когато Марч се приближи, и затова вдигна ръка за поздрав. Пред него 12 жени в колосани бели ризи седяха в разделени от стъклени прегради кабини. Върху главата на всяка имаше слушалки с прикрепен към тях, издаден напред микрофон. Какви ли неща им се случваше да чуят? Сержант от танкова дивизия се връща в къщи след обиколка на изток. Вечеря с семейството си, след което изважда пистолета и застрелва първо жена си, а после поред и трите си деца. Накрая разбива в стената собствения си череп. Истерична съседка звъни в полицията. Съобщението пристига тук, едва след като го проверят, преценят и съкратят, то бива изпратено на долния етаж, за да поеме пътя по коридора с напукан зелен линолеум и застояла цигарена миризма. Зад гърба на дежурния офицер униформена секретарка с сърдито лице нанасяше данните в таблото за нощните произшествия. Той имаше 4 графи – престъпления тежки, престъпления с насилие, злополуки, смъртни случаи. Всяка графа беше разделена на още 4 – време на произшествието, източник на информацията, подробности, предприети действия. Всичко, случило се в една обикновена, не особено размирна нощ в най-големия град на света с 10 милионно население, се свеждаше до няколко иероглифа върху 2-3 квадратни метра бяла пластмаса. От 10 часа вечерта имаше 18 смъртни случая.
Най-тежкото произшествие, 9 римско 2 до 4 к, бе автомобилна катастрофа в Панков, станала в 11 и нещо, убити, 3 възрастни и 4 деца. Не бяха предприети действия, случаят можеше да бъде оставен на орбо. Семейство, загинало при пожар в една къща в Кройцберг, намушкване с нож пред някакъв бар във Вединг, пребита до смърт жена в Шпандал. Данните от провалената сутрин на Марч бяха записани последни, 06. 07 това означаваше, че съобщението е дошло от Орпо 9 римско Хафелмарч. Секретарката отстъпи назад и затвори маркера си с рязко штракване. Краузе бе свършил телефонния разговор и се готвеше за отбрана. Вече ти се извиних, Марч. Остави. По-добре ми дай списъка на изчезналите. За цял Берлин, да речем, от последните 2 денонощия. Веднага. По лицето на Краузе се изписа облегчение и той се обърна във въртящия се стол към сърдитата секретарка. Чухте какво каза следователят, Хелга. Проверете също така да не би през последния час да е дошло някое ново съобщение. Повторно се извъртя с стола към Марч. Очите му бяха зачервени от безсъние. Можех да почакам още час, преди да ти позвъня. Но нали знаеш, всякакви инциденти в този район. Марч вдигна поглед към картата на Берлин. По-голямата й част представляваше сива паяжина от улици. Но отляво се набиваха в очи две цветни петна. Зеленото на гората Груневалд и успоредно на него синята лента на Хафел. Свит като ембрион посред езерото, се виждаше остров, с брега го свързваше тънката пътна връв на издигнато над водата шосе. Шваненвердер. Гьобелс още ли има къща там? Краузе кимна утвърдително. Както и всички останали. Шваненвердер бе една от най-луксозните жилищни зони на Берлин, където всъщност живееше правителството. Няколко десетки добре заслонени, невидими резиденции. Охрана в началото на шосето, свързващо острова с брега. Място за уединение и уютен живот, с гористи пейзажи и осамотени кейчета. Убежище, твърде неподходящо за едно мъртво тяло. Водите на езерото бяха изхвърлили трупа само на 300 метра от къщите. Колегите от местната орпа му викат развъдника на фазани, каза Краузе. Марч се засмя. Златни фазани бе жаргонен израз за партийните лидери. Пред тия врати винаги трябва да е добре пометено. Междувременно Хелга се бе върнала. Лица, обявени за изчезнали от неделя насам и неоткрити до този момент, съобщи тя и подаде на Краузе дълъг списък с отпечатани имена. Той го погледна и от своя страна го подаде на Марч. Ще има доста да се потрудиш, каза Краузе. Мисълта, изглежда, го забавляваше. По-добре го дай на шишкавото си приятелче Йегер. Забрави ли, че случаят всъщност беше за него? Мерси за съвета. Мога поне да започна. Краузе поклати глава. Бачкаш два пъти повече от другите. Не те повишават. Плащат ти скапана заплата. Да не си нещо мръднал? Марч бе навил списъка на руло. Наведе се напред, тупна с него Краузе по гърдите и каза. Какво става с вашата съзнателност, другарю? Арбейт Мацхтфрей. Девизът на концентрационните лагери. Работата те прави свободен. Марч се обърна и се отдалечи между редиците от телефонистки. Зад гърба си чу Краузе, който търсеше съпричастието на Хелга. Нали виждате какво имам предвид? Що за идиотска шега? Когато Марч се върна в кабинета, Макс Йегер тък му окачаше балтона си. Ксави! Възкликна и Йегер разпери широко ръце. Обадиха ми се от дежурното. Как да ти благодаря? Беше облечен в униформата на штурмбанфюрер от СС. Куртката още носеше следи от таз сутрешната му закуска. Благодари на размекнатото ми добро сърце, отвърна Марч. И не бързай да се радваш. Не открихме нищо, с чиято помощ да идентифицираме трупа. От неделя насам в Берлин са изчезнали близо 100 човека, проверяването им ще отнеме часове. Аз обещах на сина си да го изведа този следобед, така че ти предстои доста работа. Марч запали цигара и започна да излага подробностите. Мястото на произшествието, ампутираното стъпало, подозренията си спрямо Йост. Йегер го слушаше с пъшкане. Беше тромав двуметров мъжага с размъкнат вид и непохватни движения. Беше на 50, почти с 10 години по-възрастен от Марч, но двамата деляха един и същи кабинет от 1959 година насам и понякога работеха като екип. Колегите от комендатурата се шегуваха зад гърба им, наричайки ги лисицата и мечока. И може би двамата наистина напомняха с нещо стара съпружеска двойка,
често се джавкаха, а после се застъпваха един за друг. Ето списъка на изчезналите. Марч седна на бюрото и разгъна свитъка. Имена, рождени дати, часове, адреси на съобщилите. Ягер се надвеси над него. Пушеше къси дебели пори и униформата му се беше напоила с миризмата им. Според нашия незаменим доктор Айслер, смъртта вероятно е настъпила с нощи, някъде след 6, така че отсъствието на изчезналия едва ли е направило някому впечатление преди 7-8. Тук виж все още да се надяват, че ще се върне тази сутрин. Което означава, че името му може да не е в списъка. Но трябва, мисля, да предвидим още две вероятности. Първата, че е изчезнал преди настъпването на смъртта. Втората, която, както знаем от печалния си опит, е напълно допустима, че Айслер е сбъркал времето на смъртта. Това, приятелче, не става и законски доктор, подметна Ягер. Марч набързо преброи имената в списъка. 102. Да допуснем, че нашият човек е на 60 години. Да кажем 50 за по-сигурно. Като покиснеш 12 часа във водата, и ти няма да си първа прелест. Прав си. Значи изключваме всички в списъка, родени след 14-та година. Остават 12-тина имена. Идентифицирането ще е лесно. Имаше ли дядо ти ляво стъпало? Марч сгъна списъка, скъса го на две и даде едната половина на Ягер. Кои са полицейските участъци на Орпа около Хафел? Николас Зе, отвърна Макс. Ван Зе. Кладо. Гато. Пихелсдорф, но Пихелсдорф е доста на север. През следващия половин час Марч позвани във всеки един от тези участъци, включително и в Пихелсдорф, с въпроса дали не са били предадени случайно намерени дрехи. Или може би някой от местните скитници отговаря на описанието на трупа от езерото? Никаква следа. Той се съсредоточи върху своята половина от списъка. До 11 часа беше проверил всяко едно от възможните имена. Изправи се и се протегна. Господин Никой. Ягер бе приключил с телефонните проверки още преди 10 минути и пушеше, загледан навън. Няма що, доста популярна личност. В сравнение с него дори ти би минал за любимец на познатите си. Извади пурата от устата си и махна няколко парченца тютюн, попаднали на езика. Ще проверя дали в дежурното не са постъпили нови имена. Остави всичко на мене. И приятно прекарване с пили. В неугледната църква срещу комендатурата късната сутрешна служба тък му бе свършила. Марч се спря на отсрещната страна на улицата и се загледа в свещеника. Наметнали износен шлифер върху раслото, той заключваше вратата. Религията в Германия се ползваше с неодобрението на властите. Колко ли вярващи се бяха осмелили да пренебрегнат шпионите на гестапо и да посетят богослужението, запита се Марч. Цели 6 или 7? Свещеникът пусна тежкия железен ключ в джоба си и се обърна. Забелязал, че Марч го наблюдава, на часа се отдалечи с сведен към земята поглед, като човек, хванат, че върши нещо нередно. Марч закопча му шамата си и го последва в мръсната берлинска утрин. 3. Строежът на Триумфалната арка започва през 1946 и бива завършен през 1950 за деня на националното възраждане. Идеята за архитектурното и оформление възниква по вдъхновение на фюрера и се базира на собствени негови проекти, създадени през годините на борбата. Седналите в туристическия автобус, или поне тези, които разбираха, възприеха информацията. Надигнаха се от седалките или се наклониха към пътеката, за да виждат по-добре. Ксавиер Марч, който седеше някъде по средата на автобуса, качи момченцето на скута си. Екскурзоводката, жена на средна възраст, облечена в тъмно-зелената униформа на Райхсминистерството на туризма, бе застанала най-отпред с разкрачени за по-голяма устойчивост крака и с гръб към шофьора. Прегракналият и от простуда глас хриптеше в уредбата. Арката е построена от гранит и има обем 2 365 685 кубически метра. Екскурзоводката кихна. Триумфалната арка в Париж може да се вмести в нея 49 пъти. За миг каменната грамада се надвеси застрашително над тях. После внезапно се озоваха във вътрешността й, необятен тунел с гранитна снага, по-дълъг от футболно игрище и по-висок от 15-етажна сграда, увенчан с сводест, забулен в сумрак катедрален покрив. В следобедния здрачо гърлици от фарове и задни светлини трепкаха в 8-те ленти за движение. Арката е висока 118 метра.
Ширината е 168 метра, а дълбочината – 119 метра. Върху вътрешните и стени са издълбани имената на 3 милиона войници, паднали в защита на отечеството във войните 1914, 1918 и 1939, 1946 година. Екскурзоводката отново кихна. Пътниците старателно проточиха шии, за да видят колоните с имената на загиналите. Групата беше смесена. Няколко японци, целите окичени с фотоапарати, американско семейство, чието момиченце беше на годините напили, няколко немски заселници от Остланд или Украина, дошли в Берлин за деня на фюрера. Докато минаваха по край колоните с имената на падналите, Марч извърна поглед. Негде сред тях беше името на баща му, а също и на двамата му дядовци. Той спря очи върху екскурзоводката. Решила, че никой не я наблюдава, тя се обърна и бързо избърса нос в ръкава си. Автобусът отново се гмурна в ситния дъжд. Напускайки арката, навлизаме в централната част на булеварда на Победата. Булевардът е построен по проект на Райхсминистъра Алберт Шпеер и е завършен през 1957. Широк е 123 метра и има дължина 5,5 км. По-широк е от Елисейските полета Звезда в Париж и е 2,5 пъти по-дълъг. Звездата е булевард Шанс-Елизе. Бел. Номад. По-висок, по-дълъг, по-голям, по-широк, по-скъп. Дори увенчана с лаврите на Победата, помисли Марч, Германия пак не можеше да се отърве от първенюшките си комплекси за малоценност. Нищо нямаше стойност само по себе си. Всичко трябваше да се сравнява с онова, което притежаваха чужденците. Гледката, която се разкрива от това място в северна посока по продължение на булеварда, се смята за едно от чудесата на света. Едно от чудесата на света, повтори шепнешком Пили. И действително бе така, дори в ден като днешния. Оживен от нестихващо движение, булевардът се бе ширнал пред тях, а от двете му страни в шпалир се издигаха остъклените и гранитни стени на новите здания, проектирани от Шпеер, министерства, ведомства, универсални магазини, кина, жилищни сгради. В дъното на тази река от светлини, подобно на уловно сив броненосец в ръмящия дъжд, се възправяше голямата палата на Райха. Куполът и бе наполовина забулен от ниските облаци. Немските заселници зашепнаха във възхита. «Прилича на планина», каза жената, която седеше зад Марч. Беше със своя съпруг и четиримата си синове. Навярно цяла зима бяха обмисляли това пътуване. Рекламна брошура на Министерството на туризма, мечти за една априлска ваканция в Берлин, сгряващи мигове на утеха в заснежените, безлунни нощи на Минск или Киев, на хиляди километри далеч от дома. Как ли бяха дошли до тук? Може би с организирана екскурзия на сила чрез радост, двучасов полет в някой Юнкерс скацане във Варшава. Или тридневно пътуване в семейния Volkswagen по автомагистралата Берлин, Москва. Пили се измъкна от прегръдката на баща си и се отправи с клатушкане към предната част на автобуса. Марч стисна костта на носа си между палеца и показалеца, нервна привичка, която беше придобил, кога ли? Най-вероятно по време на подводничарската си служба, когато шумът от витлата на британските военни кораби беше толкова близо, че корпусът на подводницата затреперваше и човек се питаше дали следващата им подводна атака няма да е последната в живота му. Уволни се от флота по болест през 1948. Съмняваха се за туберкулоза и трябваше да прекара една година, възстановявайки здравето си. След това, поради липса на нещо по-интересно, постъпи като лейтенант в бреговата охрана в Вилхелмсхафен. Същата година се ожени за Клара Екард, медицинска сестра, с която се бе запознал в една клиника за туберкулозни. През 1952 получи назначение в Хамбургската криминална полиция. През 1954, когато Клара беше бременна и бракът им явно не вървеше, го преместиха на по-висока длъжност в Берлин. Паул, Пили, се бе родил точно преди 10 години и един месец. Какво точно се случи? Не обвиняваше Клара. Тя си бе останала същата. Беше жена с силен характер, която искаше от живота няколко прости неща – дом, семейство, приятели, доверие. Но Марч. Той се бе променил. След 10 годишна служба във военния флот и 12 месеца, прекарани на практика в уединение, бе стъпил на сушата и се бе озовал в свят, който му изглеждаше почти непознат.
Когато отиваше на работа, гледаше телевизия, вечеряше с приятели и дори когато, да му прости Господ, лежеше нощем до жена си, на Марч понякога му се струваше, че все още е на борда на подводницата, че обикаля под водите на ежедневието, самотен, вечно на штрек. Беше взел пили на обед от дома на Клара, едноетажна къща в монотонен следвоенен жилищен квартал в Лихтенраде, в южните покрайнини на града. Паркираш отпред, натискаш два пъти клаксона, чакаш трепването на пердето в гостната. Такава беше процедурата, установила се по негласно споразумение помежду им, откакто се бяха развели преди 5 години, начин да избягват неудобните срещи, ритуал, в който според строгите разпоредби на семейния закон на Райха Марч трябваше търпеливо да участва веднъж на всеки 4 недели, стига да му позволява работата. Вторник не беше обичайният ден за свиждане, но сега училищата имаха ваканция, от 1959 година насам вместо за Великден учениците получаваха една седмица ваканция за деня на фюрера. Вратата се бе отворила и Пили се бе появил, като някое срамежливо дете, което побутват да излезе на сцената въпреки нежеланието му. Облечен в новата си униформа от пимп, току-що изгладена черна риза и тъмно-сини къси панталони, той мълчаливо седна в колата. Марч го прегърна с известна неловкост. Изглеждаш страхотно. Как е училището? Добре. А майка ти? Момчето повдигна рамене. Какво искаш да правим? Отново повдигане на рамене. Обядваха на Будапештерщрасе, срещу зоологическата градина, в една модерна закусвалня с пластмасови столове и маси, баща и син, пред единия бира и наденички, пред другия ябълков сок и хамбургер. Заговориха за пимпф и лицето на Пили просветна. Докато не те приемат в пимпф, всъщност си нищо, същество без униформа, което никога не е участвало в групов сбор или поход. Разрешаваха ти да постъпиш в организацията след навършване на 10 години. 15 годишен те приемаха в редовете на Хитлерюгенд. Бях първи в проверката за готовност. Браво! Трябва да пробягаш 60 метра за 12 секунди. Има още дълъг скок и тласкане на гюле. А също и поход, ден и половина. Трябва да прочетеш и да знаеш за идеите на партията. И да изрецитираш думите от песента на Хорст Весел. За миг на Марч му се стори, че момчето ще започне да пее. Побърза да го прекъсне. А камата ти? Пили взе дарови в джоба и в съсредоточението си сбърчи чело. Колко много прилича на майка си, помисли Марч. Същите широки скули и налети устни, същите раздалечени кестеняви очи с сериозен поглед в тях, момчето внимателно постави камата на масата пред себе си. Марч я взе в ръка. Спомни си деня, в който получи своята. Кога беше това? През 34-та. Едно развълнувано момче, което вярва, че е прието в мъжките редици. Обърна камата и пречупеният кръст върху дръжката проблесна. Претегли я на дланта си и я върна на Пили. Гордея се с теб, излъга той. Какво искаш да правим? Можем да отидем на кино. Или в зоологическата градина. Искам туристическа обиколка с автобуса. Но нали го правихме миналия път? А и по-миналия. Нищо. Искам обиколка с автобуса. Голямата палата на Райха е най-грандиозната сграда в света. Тя се издига на близо четвърт километър височина и понякога, например, в дни като днешния, върхът на купола и се губи в облаците. Самият купол има диаметър 140 метра. Куполът на римската катедрала Свети Петър може да се вмести в него 16 пъти. Бяха стигнали края на булеварда на Победата и навлизаха в Адолф Хитлер плац. Отляво площадът бе ограден от главното командуване на Вермахта, отдясно, от новата Райхсканцелария и двореца на фюрера. Право пред тях бе палатата. Оловният и цвят се бе стопил с намаляване на разстоянието. Сега добре виждаха онова, което им разказваше екскурзоводката, че колоните на входа са от червен гранит, доставен от Швеция, а от двете им страни се издигат златни статуи на атласите Раматер, които крепят на плещите си кълба, изобразяващи небето и земята. Палатата бе ослепително бяла като сватбена торта, а куполът и от кова на мед имаше убито зелен цвят. Пили все още беше отпред при екскурзоводката. Голямата палата се използва само за най-тържествените церемонии на Райха и в нея могат да се поберат 180 000 души. Заслужава да се отбележи едно интересно и непредвидено явление. Дъхът на такъв брой хора се издига към купола и образува облаци, чиято кондензирана влага пада надолу във вид на лек дъжд.
Голямата палата е единствената сграда в света, която създава свой собствен климат. Мардж вече бе чувал всичко това. Погледна през прозореца и видя тълпа в кълта. Плувки. Какво ли е възнамерявал да прави старецът? Да поплува в понеделник вечер? Черни облаци бяха затиснали Берлин още в късния следобед. Когато най-сетне се изви бурята, стоманените остриета на дъжда зачаткаха по улиците и покривите, заглушавайки гръмотевиците. Може би самоубийство? Трябваше да помисли и за тази възможност. Гмурваш се в студените води на езерото, отправяш се към центъра му, държиш тялото си изправено и цапаш с крака и ръце в тъмнината, загледан в светкавиците над дърветата с надежда, че умората ще свърши останалото. Пили отново бе седнал до него и подскачаше върху седалката от възбуда. Ще видим ли фюрера, татко? Картината пред очите на Марч се стопи и той почувства угризения. Тъкмо тази негова занесеност предизвикваше негодуванието на Клара, дори когато си тук, всъщност си другаде. Едва ли, отвърна Марч. Отдясно се намира Райхсканцеларията и резиденцията на фюрера, чу се отново гласът на екскурзоводката. Фасадата има дължина 700 метра, с 100 метра по-дълга от фасадата на двореца на Луи 14 във Версай. Продължиха да обикалят с автобуса и пред погледа им една по една взеха да изникват прелестите на Райхсканцеларията. Мраморни колони и червени мозайки, бронзови левове, позлатени статуи, готически надписи, здание, прилично на китайски дракон, заспал в единия край на площада. Четирима гвардейци от почетната рота на СС стояха изопнати под издут от вятъра флаг с пречупен кръст. Сградата нямаше прозорци, но на пет етажа височина, вдаден навътре в стената, се намираше балкон, на него фюрерът се показваше в случаите, когато на площада се събереше 1 милионна тълпа. Дори и сега там имаше няколко десетки посетители, вдигнали глави и приковали погледи в плътно спуснатите штори, с лица, побледнели от очакване и надежда. Марч погледна сина си. Пили седеше като омагьосен, стиснал здраво в дланта си малката кама, сякаш бе разпятие. Автобусът ги остави там, откъдето ги бе взел, пред Мерлинготенландската гара. Когато слязоха, минаваше 5 часа, в небето гаснеха последните остатъци светлина. Денят си отиваше, отвратен от себе си. Входът на гарата бълваше потоци от хора, войници с раници, придружени от приятелки или съпруги, чужди работници с мукавени куфари и мръсни, стегнати с вързопи, заселници, току-що слезли от влака след 2 дни път от степите и зяпнали в стресната по чуда светлините и човешките тълпи. Навсякъде гъмжеше от униформи. Тъмносини, зелени, кафяви, черни, сиви, каки. Като в края на фабрична смяна. Също като в голям цех се чуваха пронизителни свирки и тракане на метал, усещаше се сгорещеният мирис на масло, на спарен въздух и стоманени стърготини. От стените настойчиво те преследваха удивителни знаци. Бъди винаги бдителен. Внимание! Щом видиш съмнителен пакет, съобщавай веднага. Опасност от терористични акции. Високи колкото къщи влакове, стъпили върху релси, широки 4 метра, потегляха от тук към предните постове на Германската империя, към Готенланд някогашния Крим и Теодерихсхафен някогашния Севастопол, към генералния комисариат Таврида и столицата му, Мелитопол, към Волин Подоле, Житомир, Киев, Николаев, Днепропетровск, Харков, Ростов, Саратов. Терминалът на един нов свят. Съобщения за пристигания и отпътувания периодично прекъсваха увертюрата Кориолан по високоговорителя. Докато си проправяха път в тълпата, Марч понечи да хване Пили за ръка, но момчето го отблъсна. Додето изкарат колата от подземния паркинг, минаха 15 минути, още 15, докато се измъкнат от задръстените улици около гарата. Пътуваха в мълчание. Почти бяха стигнали Лихтен Раде, когато Пили изведнъж каза. Ти си асоциален, нали? Произнесена от устата на едно 10-годишно момче, при това с такова внимание, думата звучеше тъй нелепо, че Марч едва не се изсмя. Асоциален, в партийния речник за провинение над нея стоеше само още една дума – предател. Асоциален. Човек, който бойкотира зимната неделна помощ за нуждаещите се. Който не участва в безбройните национал-социалистически организации. В Национал-социалистическата федерация ПУСКИ. В Национал-социалистическото туристическо дружество. В Национал-социалистическия клуб по автомобилизъм.
в Национал-социалистическото дружество на офицерите от криминалната полиция. Един следобед в Лустгартен се бе натъкнал дори на парадна обиколка, организирана от Национал-социалистическия съюз на носителите на ордена за гражданска доблест. Глупости. Така казва Чичо Ерих. Ерих Хелф Ерих. Значи вече го наричаме Чичо Ерих. Фанатик от най-неприятните, партиен функционер от Централното управление на партията в Берлин. Досаден, очилат командир на младежки отряд. Марч усети, че ръцете му стисват кормилото. Хелф Ерих бе започнал да се вижда с Клара преди година. Казва, че не използваш поздрава на фюрера и разправяш вицове за партията. А той откъде знае всичко това? Твърди, че имаш досие в Централното управление и че е само въпрос на време да те приберат. Момчето бе готово да се разплаче от срам. Мисля, че не лъже. Пили. Вече спираха пред къщата. Мразя те. Думите бяха изречени с спокоен, равен глас. Момчето слезе. Марч отвори своята врата, заобиколи колата и се спусна след него. От вътрешността на къщата се разнесе кучешки лай. Пили. Отново извика той. Входната врата се отвори. На прага застана Клара, облечена в униформата на движението на жените от НСДАП. Зад гърба и Марч зърна дебнещия силует на Хелф Ерих в кафява униформа. Кучето, млада немска овчарка, изхвъркна навън и заподскача около Пили, който се мушна по край майка си и изчезна във вътрешността на къщата. Марч понечи да го последва, но Клара му препречи пътя. Остави детето на мира. Махай се. Остави всички ни на мира. Тя хвана кучето за нашийника и го повлече навътре. Скимтенето му се разнесе отвъд затръшнатата врата. По-късно, докато шофираше към центъра на Берлин, Марч непрекъснато се сещаше за кучето. Даде си сметка, че той е единственото същество в този дом, което не носи униформа. Ако не беше толкова потиснат, би се изсмял. 4. Ама че скапан ден, възкликна Макс Йегер. Беше 7:30 вечерта и той обличаше балтона си в кабинета на Вердер Шермаркт. Никакви случайно намерени вещи. Нито пък дрехи. Проверих всички изчезнали по списъка чак до четвъртък. Нищичко. Какво излиза? Че цяло едно денонощие от предполагаемото настъпване на смъртта никой не е забелязал отсъствието му. Сигурен ли си, че не е най-обикновен скитник? Марч поклати глава. Твърде охранен беше. А и скитниците не носят плувки. Поне обикновено е така. Отгоре на всичко, Макс смукна за последен път от пората си, преди да я изгаси, до вечера съм на партийно събрание. Германската майка, народна буркиня на домашния фронт. Подобно на останалите следователи от Крипо, в това число и на Марч, Йегер имаше чин штурмбанфюрер от СС. За разлика от него обаче миналата година бе станал член на партията. Не че Марч имаше нещо против. Всеки, който се стремеше към повишение, трябваше да членува в партията. Ханелоре ще дойде ли? Ханелоре ли? Носителка на почетния кръст на германската майка, трета степен? Разбира се, че ще дойде. Макс погледна часовника си. Имам време тъкмо за една бира. Какво ще кажеш? Не тази вечер, благодаря ти. Ще сляза надолу с теб. Двамата се разделиха на стъпалата пред комендатурата. Йегер му махна с ръка и пое наляво към барчето на обвал Штрасе, а Марч сви надясно към реката. Крачеше бързо. Дъждът беше спрял, но въздухът все още бе влажен и мъглив. Уличните фенери, поставени още преди войната, хвърляха мъждива светлина върху черния паваш. Откъм шпрее между сградите си проби път приглушеният зов на корабна сирена. Марч зави по край един ъгъл и тръгна успоредно на реката. Изпитваше приятно усещане от допира с студения нощен въздух, който щипеше лицето му. Един шлеп пухтеше срещу течението, на носа му гореше самотна светлинка, а долу при кърмата като във врящ казан се вихреха черни водни талази. Тук нямаше коли, нито хора. Градът сякаш се бе стопил в тъмнината. Марч с неохота се отдалечи от реката и прекоси площада Шпителмаркт в посока към Зайделштрасе. Няколко минути по-късно прекрачи прага на берлинската морга. Доктор Айслер си беше отишъл. Съвсем в реда на нещата. Обичам те, прошепна женски глас в безлюдното фоайе, и искам да дам живот на децата ти. Един служител в мръсна бяла престилка неохотно извърна поглед от портативния телевизор и провери личната карта на Марч. Отбеляза нещо в регистъра, взе връзка ключове и му кимна да го последва.
Зад гърба им се разнесе мелодията на поредната сапунена опера от вечерната програма на Райхстелевизията. Летящи врати водеха към коридор, приличен до сущ на десетки коридори в комендатурата на Вердершермаркт. Дали някъде не седеше невидим Райхсдиректор, отговарящ за неизменния зелен линолеум? Марч последва служителя в асансьора. Металната решетка изщрака и те се спуснаха в приземния етаж. На входа на самата морга, под една табелка с надпис «Пушенето забранено», и двамата запалиха цигари, привичка на професионалисти, която ги предпазваше не от миризмата на трупове. Помещението представляваше хладилна камера и не се долавяше мирис на разложение, а от острите изпарения на дезинфекционните препарати. Кой ви интересува? Оня, старият, дето го докараха към 8 и нещо ли? Именно той, отвърна Марч. Служителят издърпа ръчката на тежката врата и я отвори с усилие. Когато влязоха, отвътре ги лъхна вълна студен въздух. Продълговати неонови лампи осветяваха с хладна светлина постлан с бели плочки пот, чието две леко наклонени страни се събираха в тесен улей по средата. В стените бяха вградени тежки метални чекмеджета, прилични на чекмеджетата на кантонерка. Служителят откачи от стената един класьор, който висеше до ключа за осветление, и тръгна по край чекмеджетата, проверявайки номерата. Ето тук. Той мушна класьора под мишница и силно дръпна чекмеджето, което се плъзна напред. Марч се приближи и отметна бялото покривало. Ако желаете, можете да си вървите, каза той, без да се обръща. Ще ви повикам, когато свърша. Забранено е. Такива са разпоредбите. Да не би да повредя доказателствения материал, така ли? Не ме разсмивайте. Видът на мъртвия бе все така отблъскващ и при втората им среща. Сурово, подпухнало лице, малки очички, злобна извивка на устните. Черепът беше почти плешив, с изключение на няколко побелели кичура. Носът бе остър, с по една дълбока вдлъбнатина от двете страни. Вероятно бе носил очила от години. По самото лице нямаше белези, но върху бузите се виждаха две симетрично разположени синини. Марч пъхна пръсти в устата и напипа меките ръбове на венците. В даден момент изкуственото чене явно бе изхвъркнало навън. Той дръпна покривалото по-надолу. Показаха се широки рамене и силно тяло, по което личаха първите признаци на напълняване. Марч внимателно надипли белия плат на няколко сантиметра над ампутираното стъпало. Винаги проявяваше почит към мъртвите. Едва ли на Курфюрстендам съществуваше известен сред обществото доктор, който да се отнася с по-голямо внимание към своите пациенти, отколкото Ксавиер Марч. Той дъхна върху дланите си, после бръкна във вътрешния джоб на своята мушама. Извади тенекиена кутийка и я отвори. Извади и две бели картончета. Цигарата горчеше в устата му. Хвана лявата китка на мъртвия, беше ледена, факт, който всеки път отново го поразяваше, и разтвори в коченените пръсти. Внимателно притисна върха на всеки един от тях върху черната мастилена подложка. След това остави кутийката, взе едно от картончетата и стори същото върху него. Огледа резултата и повтори процедурата с дясната ръка на мъртвия. Служителят го гледаше с огромен интерес. Мастилените петна върху белите длани изглеждаха шокиращо, като гавра с мъртвия. «Почистете го», каза Марч. Комендатурата на имперската криминална полиция се намираше на Вердершермаркт, но истинската кухня на полицейските разследвания, лабораториите за съдебно-медицинска експертиза, криминалните архиви, оръжейният склад, стаите за разпит, арестантските килии, се помещаваше в полицай президиума на Александерплац. Тъкмо тази прусашка крепост, разпростряла туловището си срещу най-оживената станция на берлинското метро, бе следващата спирка в обиколката на Марч. Пътят до там му отне 15 минути бърз ход. Подиграваш ли се с мене? Гласът, в който звучеше такова неверие, принадлежеше на Ото Кот, заместник началник на отдела за дактилоскопия. Няма как, спешен случай, повтори Марч. Той смукна отново от цигарата си. Скот бяха стари познати. Преди 2 години заловиха шайка въоръжени бандити, застреляли един полицай в Ланквиц. След тази акция Кот получи повишение. Знам, че са те затрупали с поръчки чак до стотния рожден ден на фюрера, продължи Марч. Знам, че и си потивадят душата за терористи и какво ли не още. И все пак, моля те, направи ми тази услуга. Кот се облегна назад в стола си.
Върху етажерката зад гърба му Мардж зърна книгата по криминология на Артур Небе, публикувана преди 30 години, но все още беше основното помагало в тази област. Небе оглавяваше Крипо от 1933. «Дай да видя придобивката ти», каза Кот. Мардж му подаде двете картончета. Кот ги погледна и кимна. «Мъж», обясни Мардж. «Около 60 годишен. Мъртъв от един ден. Влизам му в положението». Кот свали очилата си и разтърка очи. «Добре. Ще ги сложа на върха на купчината. Колко ще трае?» «До сутринта би трябвало да са готови». Кот отново сложи очилата си. «Само не разбирам откъде знаеш, че въпросната личност има криминално досие». Мардж не знаеше, но не възнамеряваше да предостави на Кот възможност да се измъкне от току-що даденото обещание. «Просто ми вярвай, и толкова», отвърна той. Върна се вкъщи след 11. Допотопният асансьор не работеше. Стълбището, застлано с протрита кафява пътека, миришеше на прокиснало ядене, наварено зеле и прегоряло месо. Подминавайки втория етаж, чу кавгата на младото семейство, което живееше под неговото жилище. «Как можеш да говориш така? Ти не направи нищо. Нищичко. Някъде се затръшна врата. Заплака бебе». Другаде усилих радиото в отговор. Обичайната симфония на живота в една жилищна кооперация. Някога тази сграда се бе ползвала с по-висок престиж. Сега обаче и за нея, и за обитателите й бяха настъпили други времена. Мардж се качи на третия етаж и влезе в апартамента си. Навсякъде беше студено, както обикновено нямаше отопление. Апартаментът се състоеше от 5 помещения, гостна с хубав висок таван, чието прозорци гледаха към Ансбахерштрасе, спалня с желязно легло, малка баня и още по-малка кухня. Последната стая бе пълна с спасеното от брака му имущество, което 5 години по-късно си седеше все така опаковано в кашони. Дом. Малко по-голям от 44 квадратни метра, полагащи се за едно народно жилище. Преди Мардж да се нанесе в апартамента, там бе живяла вдовицата на един генерал от Луфтвафе. Беше го наела веднага след войната и го бе занемарила напълно. Когато през втората седмица от своето нанасене сменяше мухлясалите тапети в спалнята, Мардж попадна на пъхната зад тях фотография, сгъната на миниатюрно квадратче. Портрет в преливащо кафяво и кремаво, на който бяха обозначени годината, 1929, и името на едно берлинско фотоателие. Семейство, снимано на фона на изрисуван пейзаж. Чернокоса жена, отправила нежен поглед към пеленачето в обятията си. Съпруг, изправен гордо зад нея и сложил ръка на рамото й. До него, невръстно момче. Мардж сложи снимката на полицата над камината и никога не я махна оттам. Момчето, тогава на възрастта на Пили, сега би било на годините на Мардж. Кои ли бяха тези хора? Какво се бе случило с детето? Години наред Мардж си задаваше тези въпроси, но се колебаеше да потърси отговор. В службата винаги разполагаше с достатъчно материал за мисловни упражнения, та да трябва сам да си поставя загадки. Но след това, в навечерието на миналата Коледа, нещо, сам не знаеше какво, просто някакво смътно, но все по-тревожно чувство, съвпаднало по време с рождения му ден, го накара да се порови за отговор. От книжата на собственика научи, че между 1928 и 1942 година жилището е било наето от някой си Вайс, Якоб. Но в полицията не съществуваше досие на името на Якоб Вайс. Нямаше сведения за евентуалното му преместване, заболяване или смърт. Обажданията в наборните архиви на сухопътните войски, военния флот и Луфтвафе потвърдиха, че не е бил мобилизиран. Фотоателието бе станало магазин за наемане на телевизори и архивите му бяха пропаднали. Никой от младите служители в кантората на собственика не си спомняше за семейство Вайс. То просто беше изчезнало. Вайс. Бял. Бяло петно. В душата си Мардж вече се бе досетил за истината, а може би винаги я бе знаел, но въпреки това една вечер тръгна да обикаля из кооперацията с снимка в ръка подобно на полицай, който търси свидетели, а останалите наематели го гледаха като побъркан само за това, че се е осмелил да попита. С едно единствено изключение. Те бяха евреи, каза грозната старица от таванския етаж, затръшвайки вратата под носа му. Разбира се. По време на войната всички евреи бяха евакуирани на изток. Това не беше тайна за никого.
Какво се бе случило с тях от тогава? Никой не задаваше този въпрос пред другите или дори пред себе си, ако имаше достатъчно разум в главата си, не дори един штурмбанфюрер от СС. Тъкмо тогава, Марч ясно съзнаваше това, отношенията му с Пили започнаха да се влошават. Тогава, когато взе да се буди преди разсъмване и да поема доброволно всеки извънреден случай. Той постоя няколко минути, без да включва осветлението, загледан в колите на улицата, които пътуваха към Витенберг плац. После отиде в кухнята и си наля голямо уиски. До умивалника лежеше броят на Берлинер Тагеблат от понеделник. Взе го и се върна в гостната. Винаги четеше вестника по един и същи начин. Започваше от края, от истината. Ако във вестника пишеше, че футболният матч между Лайпциг и Кьолн е завършил с 4 на 0 за Лайпциг, новината най-вероятно беше вярна. Дори партията все още не бе изобретила начин да преобразява спортните резултати. Виж, спортните новини бяха нещо друго. Броени дни до Олимпийските игри в Токио. Първо участие на САЩ след 28 годишно ембарго. Германските атлети, както винаги връх в световната атлетика. После идваше ред на рекламите. За германското семейство. Незабравими дни в Готенланд, ривиерата на Райха. Френски парфюми, италиански коприни, скандинавски кожи, холандски пури, белгийско кафе, руски хайвер, английски телевизори, рогът на изобилието, пръснал благата си по страниците на вестника. Раждания, венчавки и некролози, тебе, Ернст и Ингрид, син за фюрера. Венцел, Ханс, 71 години, верен боец на партията, непрежалима загуба. После самотните сърца. 50 годишен лекар от чист арийски произход, ветеран от битката край Москва, с намерение да се установи на село, желая потомство от мъжки пол чрез брак с здрава, девствена, млада, скромна, 30 годишна арийка, годна за тежка физическа работа, необходимо изискване, широки бедра, плоски стъпала, да не носи обеци. Вдовец, 60 години, желая повторно съжителство с чистокръвна германка, готова да го ощастливи с потомство, което да предотврати прекъсването на рода по мъжка линия. Културната хроника, все така завладяваща, Сара Леандер, жената от Одеса, епичен разказ за заселването на южнотиролските земи, Глория Паласт, Берлин. Статия от музикалния редактор, критикуваща упадъчните негроидни стенания на една млада английска рок-група от Ливърпул, изнесла концерт пред тълпи от ентусиазирани немски младежи в Хамбург. Херберт фон Караян ще дирижира деветата симфония на Бетховен, химна на Европа, на специален концерт по случай Деня на фюрера в Албърт Хол, Лондон. Уводна статия за студентските антивоенни протести в Хайделберг. За предателите не бива да има милост. По всички въпроси вестникът заемаше твърда позиция. Официален некролог за някакъв партиен големец от Министерството на вътрешните работи. Живот, отдаден в служба на Райха. Вътрешни новини, след пролетното затопляне, засилване на боевете на Сибирския фронт. Немски войски разгромяват болшевишки терористични отряди. Съобщението гласеше, че в Ровно, столицата на Райхскомисарията Украина, заради кървава разправа с немско заселническо семейство са били екзекутирани шестима водачи на терористки банди. Вестникът поместваше снимка на най-новата имперска атомна подводница Грос Адмирал Дьониц в новата и база в Тронхайм. Външни новини. В Лондон бе съобщено, че през юли предстои официално посещение в Райха на крал Едуард и кралица Уолис, което цели по-нататъчно укрепване на неразривните връзки на уважение и приятелство между народите на Великобритания и Германския Райх. Според Вашингтон победата на президента Кенеди на предварителните вътрешно-партийни избори в САЩ бе засилила шансовете му за спечелване на втори мандат. Вестникът се изплъзна от ръката на Марч и падна на пода. Половин час по-късно позвани телефонът. Ужасно съжалявам, че те събудих. В гласа на Кот звучеше сарказъм. Бях останал с впечатлението, че случаят е спешен. Да се обадя ли утре? Не, не. Марч се бе разсънил напълно. Дръж се да не паднеш. Страхотна находка. За пръв път в живота си Марч чу Кот да се смее. Само да не би да си играеш с мене, а? Да не би двамата си егер да сте ми свили някой номер? Казвай бързо. Най-напред малко предварителна информация. Кот явно се забавляваше прекалено много, за да бърза с разкритията. Трябваше да се поровим доста годинки назад, додето намерим съответстващите отпечатъци. Голямо рове не падна. Но си заслужаваше.
Няма грешка, всичко съвпада съвсем точно. Твоят човек действително има криминално досие. Бил е арестуван един единствен път в живота си. От колегите ни в Мюнхен преди 40 години. И по-точно на 9 ноември 1923. Настъпи мълчание. 5, 6, 7 секунди. Аха. Виждам, че дори ти оценяваш важността на датата. Значи боец от Старата гвардия. Марч потърси с ръка цигарите на пода до стола си. Как е името му? Точно така, боец от Старата гвардия. Арестуван заедно с фюрера след мирения пуч. Изкопал си от езерото един от славните пионери на национал-социалистическата революция. Кот отново се изсмя. Ако имаше повече акъл, трябваше да го оставиш да си лежи там. Как е името му? След като Кот затвори телефона, Марч обикаля из апартамента цели 5 минути, пушейки с настървение. После проведе 3 телефонни разговора. Първия с Макс Йегер. Втория с дежурния офицер в комендатурата. За третия набра берлински номер. Тъкмо когато се канеше да затвори, в слушалката прозвуча сънен мъжки глас. Ти ли си, Руди? Обажда се Ксавиер Марч. Ксави, да не си полудял? Полунощ е. Не още. Марч крачеше напред-назад по изтъркания килим с телефон в едната си ръка и слушалка, пъхната под брадичката. Имам нужда от помощта ти. Господи Боже! Какво знаеш за лицето Йозеф Булер? Същата нощ Марч сънува сън. Намираше се отново на брега на езерото, валеше дъжд и трупът беше там, проснат по очи в кълта. Марч го сграбчи за рамото и започна да го тегли, теглеше с всичка сила, но тялото не помръдваше. Сякаш беше от сивкаво-бяло олово. Когато обаче Марч се обърна да си върви, ръката на мъртвеца го стисна заглезена и започна да го дърпа към водата. Марч зарови пръсти в разкалената земя, опитвайки се да намери нещо, за което да се улови, но напразно. Хватката на мъртвия беше желязна. И докато двамата потъваха, мъртвешкото лице прие чертите на пили, разкривено от гняв, абсурдно в своя срам, с уста, която крещеше «Мразя те! Мразя те! Мразя те!» Втора част. Сряда, 15 април 1964. Разведряване, същ. Сехре. Р. Ед. Ч. Едно. Отразведрявам, правя нещо да стане ведро, ясно облаци, мъгли, прен. Прогонвам тежки мисли, настроения. 2. Облегчаване на политическа ситуация. 1. Вчерашният дъжд се бе превърнал в неприятен спомен, почти заличен от паметта на улиците. Слънцето, този безпристрастен вълшебник, заигра с лъчите си по витрините и прозорците на жилищните сгради. В банята ръждясалите тръби загракаха и застенаха. От чучурена душа се проточи тънка нишка студена вода. Марч се бръснеше с стария бръснач на баща си. През отворения прозорец до слуха му долитаха звуците на разбуждащия се град, протяжното скрибуцане на първия трамвай, далечният глух шум от уличното движение на Тауенциенштрасе, стъпките на най-ранобудните минувачи, забързани към голямата станция на метрото на Витенбергплац, дрънченето на вдигащата се рулетка в хлебарницата отсреща. Още нямаше 7 и Берлин цял бе обзет от трепета на очакванията, които делникът тепърва щеше да му отнеме. Униформата на Марч лежеше готова в спалнята, телесната броня на властта. Кафява риза с черни кожени копчета. Черна вратовръзка. Черни бричове. Високи черни ботуши, силен мирис на лъсната кожа. Черна куртка. 4 сребърни копчета. 3 успоредни сребърни нашивки върху пагоните. На левия ръкав. Червена лента с черна свастика на бял фон, на десния, ромб с буквата К в готически шрифт, криминална полиция. Черен портупей. Черна фуражка с сребърна мъртвешка глава и с партийния орел. Черни кожени ръкавици. Марч надзърна в огледалото. Оттам го гледаше штурмбанфюрер от войските СС. Той взе от нощното шкафче служебния си пистолет, 9 мм лугер, провери предпазителя и го пъхна в кобура. След това пристъпи навън в утрото. Нима ще се задоволиш само с толкова. Рудолф Халдер се засмя на шегата на Марч и започна да слага нещата от подноса на масата. Сирене, шунка, салам, 3 твърдо сварени яйца, пирамида черен хляб, мляко, чаша димящо кафе. Нареди блюдата в стройна редица върху бялата ленена покривка. Доколкото съм чувал, в главното имперско управление за сигурност не ви хранят чак толкова обилно на закуска.
седяха в ресторанта на хотел Принц Фридрих Карл на Доротеенщрасе, който се намираше по средата между комендатурата на криминалната полиция и кабинета на Халдер в имперския архив. Марч редовно идваше тук. Хотелът бе евтин, обслужваше предимно туристи и търговци, но закуската, която предлагаше, беше добра. Върху един пилон над входа унило се поклащаше европейският флаг с 12-те златни звезди на тъмно син фон, символизиращи нациите от европейската общност. Марч предположи, че управителят, господин Брекер, навярно го е купил от някой оказионен магазин и го е окачил отпред с надеждата да привлече чуждестранна клиентела, но по всичко изглежда, не бе успял. Един бегъл поглед към невзрачните клиенти и скучаещия персонал в помещението увери Марч, че едва ли съществува опасност някой да чуе разговора им. Както обикновено униформата му държеше хората на разстояние. През няколко минути, когато в метрото на Фридрихщрасе свиреше влак, стените на ресторанта потреперваха. «Само кафе ли ще пиеш?» попита Халдер и поклати глава. «Кафе без мляко, цигари и уиски. Добра диета, няма що. Като си помисля, май не съм те виждал да се храниш човешки, откакто се разделихте с Клара». Той чукна едно от яйцата и започна да го бели. Марч си помисли, от всички нас Халдер се е променил най-малко. Под обвивката на излишните килограми, под отпуснатата мускулатура на начеващата средна възраст все още се спотайваше нещо от онзи дълъг като върлина, непохватен новобранец, който преди 20 години бе постъпил в подводничарските войски направо от университета. Беше радист. При това некадърен, бяха го обучили набързо и веднага го бяха пратили на война в началото на 1942 година, когато загубите на фронта бяха най-големи и Дьониц преобръщаше всяко кътче на Германия за нови попълнения. Тогава, както и сега, Халдер носеше очила с телени рамки и имаше рядка рижава коса, штръкнала на тила като гъша опашка. По време на плаване, когато другите си пускаха бради, по бузите и брадичката на Халдер поникваха островчета червеника в мъх, като на котка, която си сменя козината. Това, че въобще се бе озовал в подводничарските войски, бе ужасна грешка, ирония на съдбата. Беше несръчен, едва можеше да смени бушон. Природата го бе създала за учен, не за подводничар и при всяко плаване трябваше да се бори с пристъпите на страха и морската болест. Въпреки това обаче се радваше на популярност. Подводничарите бяха суеверни, а някой бе разпространил слуха, че Руди Халдер носи късмет. Затова го пазеха, прикриваха грешките му и го оставяха да се прозява и протяга на койката още някое и друго време след часа заставане. Смятаха го за нещо като талисман. След края на войната, учуден, че все пак е оцелял, Халдер поднови следването си в историческия факултет на Берлинския университет. През 1958 година стана член на една научна група към имперския архив, която работеше върху написването на история на войната. Бе извървял пълен кръг и ето че сега прекарваше дните си в едно подземно свърталище, опитвайки се да сглоби частите на онзи грандиозен план, чиято миниатюрна, трепереща брънка някога бе представлявал. Трудът подводничарските войски, бойни действия и тактика, 1939-1946 излезе през 1963 година. Сега Халдер работеше върху съставянето на третия том от историята на германската армия на източния фронт. «Все едно, че работиш в заводите на Volkswagen в Фалерслебен», каза Халдер. После отхапа от яйцето и помълча, докато сдъвка хапката. Аз монтирам гумите, и екел вратите. Шмидт двигателя. И кога ще свършите? О, предполагам, че никога. Средствата в случая са без значение. Нали създаваме втора арка на победата, от думи. Всеки изстрел, схватка, снежинка, дори хрема трябва да бъдат увековечени. Някой даже се кани да напише история на написването на историите. Що се отнася до моя милост, ще поработя още 5 години, и стига. А после... Халдер изчетка няколко трохи от яйцето, попаднали на вратовръзката му. После, ръководител на катедра в някой малък университет на юг. Къща на село Силза и децата. 2-3 книги, които да бъдат оценени по достоинство. Не страдам от кой знае какви амбиции. Ако не друго, тази професия непрекъснато ти напомня, че и ти си смъртен. Впрочем, като заговорихме за смъртта. Халдер извади от вътрешния джоб на сакото си един лист. С най-добрите почитания на имперския архив.
Беше ксерокопие на страница от стар партиен справочник и съдържаше 4 снимки паспортен формат на униформени служители, всяка придружена от кратка биография. Брюн, Брунер, Бух и Булер. Справочник за кадрите на НСДАП. Издание от 1951 година, поясни Халдер. Знам го много добре. Доста мила компания. Трупът от Хафел принадлежеше на Булер, в това нямаше съмнение. Беше втренчил поглед в Марч през стъклата на очилата си без рамки, важен и строг, с свити устни. Лице на бюрократ, на юрист. Лице, което не можеш да опишеш, макар да си го виждал стотици пъти, което прави впечатление в момента и се размива в паметта. Лице на човек-машина. Както виждаш, продължи Халдер, истински пример за национал-социалистическа нравственост и почтеност. Постъпва в партията през 22-та, тези са от най-почтените. Работи като адвокат с Ханс Франк, личния юридически съветник на фюрера. Заместник-председател на Германската юридическа академия. Държавен секретар в Генералното губернаторство, 1939, продължи по-нататък Марч. Бригада фюрер от СС. Чак пък и бригада фюрер. Марч извади бележника си и започна да записва. Почетен чин, обясни Халдер с пълна уста. Съмнявам се, че някога е използвал пистолета си по предназначение. Винаги е бил кабинетен човек. Когато през 39-та Франк е назначен за губернатор на остатъка от Полша, навярно е взел старото си приятелче по служба, Булер, да завежда бюрокрацията. Трябва да опиташ шунката. Превъзходна е. Марч трескаво пишеше. Колко време е прекарал Булер на изток? Предполагам 12 години. Проверих справочника за 1952. Името му не фигурира там. Значи 51-та трябва да е била последната му година. Марч спря да пише и чукна зъбите си с писалката. Ще ме извиниш ли за няколко минути? В фоайето имаше телефонна кабина. Марч позвани в комендатурата и поиска собствения си вътрешен номер. Йегер, изръмжа глас в слушалката. Слушай, Макс. В справочника се споменава и за съпруга. Марч му разказа всичко, което бе научил от Халдер, после вдигна листа към слабата електрическа светлина и се опита да разчете написаното. Едит Тулард, можеш ли да я откриеш? Някой трябва да идентифицира трупа. Починала е. Какво? Починала е преди повече от 10 години. Проверих в архивната служба на СС, дори почетните чинове са длъжни да регистрират близките си. Булер не е имал деца, но успях да проследя данните за сестра му. 72 годишна вдовица на име Елизабет Тринго. Живее в Фюрстенвалде. Марч познаваше мястото, малко градче на около 45 минути път с кола югоисточно от Берлин. Местната полиция ще я откара направо в моргата. Значи ще се видим там. Открих и още нещо. Булер е имал къща на Шваненвердер. Това обясняваше мястото на произшествието. Браво, Макс. Марч затвори слушалката и се върна в ресторанта. Халдер бе привършил закуската си. Остави салфетката на масата и се облегна назад в стола си. Отлично. Сега вече съм почти готов да понеса мисълта за 1500-те фиша, които трябва да преровя във връзка с първа танкова армия на Клайст. Той започна да чисти зъбите си. Не е лошо да се виждаме по-честичко. Йозеф се ме пита, кога най-после ще доведеш Ксави? Халдер се наведе напред и продължи. Знаеш ли, в архива има една мацка, работи върху историята на Съюза на германските девойки в Бавария от 35-та до 50-та. Страхотна е. Мъжът ти, горкичкият, изчезнал на източния фронт миналата година. Както и да е, мисълта ми беше, да вземем да ви съберем, а? Можем да ви поканим у дома примерно следващата седмица, какво ще кажеш? Много си мил, усмихна се Марч. Това не е отговор. Прав си. Марч потупа с ръка листа. Мога ли да го задържа? Халдер свира мене. Не виждам защо не. Имам един последен въпрос. Давай. Държавен секретар в Генералното губернаторство. Какви по-точно са били задълженията му? Какво е това? Научен семинар ли? Халдер подреди пред себе си три чинии в формата на триъгълник, две по-малки от лявата страна и една по-голяма от дясната. След това ги побутна една към друга, докато се допряха. Представи си, че това е Полша преди войната.
След 39-та западните провинции, Халдер посочи малките чини, са били присъединени към Германия, Райхсгау Данциг, Западна Прусия и Райхсгау Вартеланд. Той избута на страна голямата чиния. А това тук е станало генералното губернаторство. Държавата опашка. Двете западни провинции са били германизирани. Това не е по моята специалност, но все пак съм запознат с някои данни. През 1940-та са поставили изискване за гъстота на немското население – 100 германци на квадратен километър. И през първите години са успявали да го изпълнят. Изумителна операция, като се има предвид, че войната е била в разгара си. И колко хора са участвали в операцията? 1 милион. Бюрото на СС за евгенични проучвания е откривало германци на най-невероятни места – Румъния, България, Сърбия, Хърватско. Ако черепът ти е имал съответните размери и произходът ти е бил вред, са ти връчвали билети на добър час. Абулер. Много просто. За да освободят място за 1 милион германци в новите Райхсгаута, се е наложило да изселят 1 милион поляци. Които са заселили в генералното губернаторство, така ли? Халдер извърна глава и крадешком обходи с поглед помещението, за да се увери, че никой не ги слуша, немския поглед, така го наричаха хората. Трябвало е да разрешат и проблема с изселените евреи от Германия, а също и от западните територии – Франция, Холандия, Белгия. Изселените евреи. Да, да. Само говори по-тихо. Халдер до толкова бе понижил глас, че Марч трябваше да се наведе през масата, за да го чува. Можеш да си представиш какъв хаос е било. Пренаселеност. Глад. Болести. Доколкото мога да преценя, там и до ден днешен е червоадово, макар властите да казват друго. Всяка седмица пресата и телевизията излъчваха призиви на Министерството за окупираните източни области, с които то агитираше за заселване в генералното губернаторство. Германци, упражнете своето рождено право. Безплатна земя и стопанство. Гарантирани доходи през първите 5 години. На рекламите се виждаха щастливи заселници, тънещи в лукс. Мълвата обаче говореше друго – неплодородни земи, черен труд и грозни сателитни селища, в които немското население трябваше да се прибира вечер поради опасност от акции на местните партизани. Генералното губернаторство – място, по-лошо от Украина, от източна Прусия, дори от Подмосковието. До масата се приближи келнер, за да им предложи още кафе. Марч го отпрати с ръка. Когато човекът се поотдалечи, Халдер продължи със същия нисък глас. Франк е дирижирал всичко от двореца Вавел в Краков. Вероятно там е било и седалището на Булер. Имам един приятел, който работи в тамошните архиви. Само да знаеш какви истории съм чувал от него. Разкошът явно е бил невероятен. Все едно си попаднал в Римската империя. Картини, гоблени, плячкосани църковни скъпоценности, бижута. Подкупи от парично и всякакво друго естество, ако разбираш какво имам предвид. При мисълта за всичко това сините очи на Халдер заблестяха, а веждите му взеха да играят. И Булер също е участвал, така ли? Кой знае. Ако не е, сигурно е бил единственият. Това обяснява защо има къща на Шваненвердер. Халдер тихичко подсвирна. Всичко е ясно. Ние с теб воювахме на погрешния фронт, приятелю. Вместо да стоим наблъскани в миризлив метален ковчег 200 метра под водите на Атлантика, можехме да си живеем живота в някой замък в Силезия и да спим в купринени чаршафи с 2 полски мацета за компания. Марч искаше да го пита за още неща, но не разполагаше с повече време. На тръгване Халдер подхвърли. Значи ще дойдеш на вечеря с научната работничка по въпросите на СГД. Ще видим. Току виж, сме я убедили да си облече униформата. Застанал пред входа на хотела, с ръце, пъхнати дълбоко в джобовете и двойно увит около врата шал, Халдер дори още повече приличаше на студент. Изведнъж се удари с ръка по челото. За малко да забравя. Канех се да ти кажа, но стая моя памет. Миналата седмица 2 от си поидваха в архива да ме разпитват за тебе. Марч усети, че усмивката му се стопява. Гестапо ли? И какво те питаха? Съумя някак да запази безгрижния, непринуден тон. Ами обичайните неща. Как се държеше по време на войната? Какви са политическите му възгледи? С кого дружи? Какво става, Ксави? Да не би да те повишават? Най-вероятно. Каза си, че не бива да се вълнува. Навярно ставаше дума за рутинна проверка.
Трябваше да попита Макс дали не е чувал да са ги проучвали напоследък отново. Като те направят шеф на Крипо, не забравяй старите си бойни другари. Марч се засмя. По никакъв начин. Двамата се сбогуваха. Преди да се разделят, Марч подхвърли. Как смяташ, дали Болер имал врагове? Имал е, разбира се, отвърна Халдер. Кои например? Халдер повдигна рамене. Ами например, 30 милиона поляци. Единствената жива душа на втория етаж в сградата на Вердершермаркт бе една чистачка полякиня. Беше обърната с гръб, когато Марч излезе от асансьора. Виждаха се само широките й бутове, опрени върху двете подметки на черните гумени ботуши и червената кърпа, увита около косата, която подскачаше в ритъма на движенията й, докато търкаше пода. Те наникаше тихичко нещо на родния си език. Щом чу стъпките му, млъкна и обърна лице към стената. Марч мина бързо покрай нея и влезе в кабинета си. Когато затвори вратата, я чу, че затенаника отново. Още нямаше 9 часа. Той окачи фуражката си до вратата и разкопча куртката си. На бюрото му имаше голям кафяв плик. Отвори го и изсипа съдържанието му, снимките от мястото на произшествието. Лъскави цветни фотографии с тялото на Болер, изтегнал се като на слънчеви бани край брега на езерото. Марч вдигна до потопната пишеща машина от кантонерката и я пренесе на бюрото си. От едно телено кошче взе две почти изтъркани от употреба индига, два обикновени бели листа и една официална докладна бланка, подреди ги едно върху друго и ги пъхна в пишещата машина. Запали цигара и остана така няколко минути, втренчил поглед в изсъхналото цвете. После започна да пише. До завеждащия ФБЗА обект, неидентифициран труп от мъжки пол, от КС. Марч, Штурмбанфюрер от СС, разрешете да ви доложа следното. 1. Вчера, в 06.28 ч. Получих нареждане да присъствам при изваждането на мъртвец от езерото Хафел. Трупът сбил намерен в 06.02 ч. От Херман Йост, редник от СС, който е съобщил в Орповиш приложените показания. 2. Тъй като не бе докладвано за изчезнало лице, отговарящо на съответното описание, наредих издирване въз основа на дактилоскопичните данни. В резултат от извършената проверка обектът бе идентифициран като доктор Йозеф Болер, партиен член с почетен чин бригада фюрер от СС. Същият е заемал пост държавен секретар в Генералното губернаторство, 1939-1951. 4. Според предварителния оглед, проведен на мястото на произшествието от доктор Аугуст Айслер, Штурмбанфюрер от СС, смъртта вероятно е настъпила вследствие на удавяне през нощта на 13 април. 5. Обектът е живял на Шваненвердер, близо до мястото, където сбило намерено тялото му. 6. Подозрителни обстоятелства не бяха установени. 7. След официалното идентифициране на обекта от близките му предстои да бъде извършена пълна аутопсия. Марч дръпна листовете от пишещата машина, подписа доклада и на излизане го остави на куриера в фоайето. Старицата седеше вдървено върху една корава скамейка в моргата на Зайделштрасе. Носеше костюм от кафяв туит, кафява шапка с клюмнало перо, солидни кафяви обувки и сиви вълнени чорапи. Гледаше право пред себе си, стиснала дамска чанта в скута си и напълно безразлична към санитарите, полицаите и опечалените роднини, които минаваха по коридора. Макс Йегер седеше отекчено до нея с скръстени ръце и изпружени напред крака. При влизането на Марч стана и го отведе на страна. Тук сме от десетина минути. Почти не е обелила дума. Да не би да е в шок. Сигурно. Давай да приключваме по-бързо. Когато Марч седна на скамейката, старицата не вдигна поглед. Той каза меко. Госпожо Тринко, казвам се Марч и съм следовател от Берлинската криминална полиция. Трябва да напишем официален доклад за смъртта на Брадви, като за целта се налага да идентифицирате тялото му. След това ще ви откараме вкъщи. Разбирате ли ме? Госпожа Тринко се обърна и го погледна. Имаше изострено лице, изострен нос като този на брати, изострени устни. Високата къдрава яка на лилавата блуза, скриваща костеливия и врат, бе забодена скамея. Разбирате ли ме? Повтори въпроса си Марч. Тя продължи да го гледа с ясно сивите си очи, по които не личаха следи от плач. Гласът ѝ прозвуча отсечено и сухо. Разбирам ви напълно. Пресякоха коридора и влязоха в малка приемна без прозорци.
Подът беше от дървени плоскости. Стените бяха боядисани в жълто-зеленикав цвят. Някой се бе опитал да разведри мрачната атмосфера, окачвайки по стените рекламни плакати на германските имперски железници. Нощна снимка на голямата палата, музея на фюрера в Линц, езерото Штайнбергер в Бавария. Плакатът от четвъртата стена бе махнат и на мястото му личаха четири дупки, издълбани сякаш от куршуми. Отвън се чу шум, бяха докарали тялото. Вкараха го върху метална количка, покрито с чершав. Двама служители в бели престилки оставиха количката в средата на помещението, импровизиран бюфет в очакване на обедните гости. Когато излязоха, Йегер затвори вратата. «Готова ли сте?» попита Марч. Старицата кимна. Той отметна покривалото и госпожа Тринко застана до рамото му. Докато се навеждаше напред, от нея голъхна силен мирис на ментови бонбони, на парфюм, примесен с камфор, мирисът на една стара жена. Дълго време остана втренчена в мъртвото тяло, след това отвори уста в усилие да каже нещо, но оттам се изтръгна само въздишка. Очите й се затвориха и Марч успя да я поеме, преди да се е строполила на пода. «Той е», каза възрастната жена. «Не съм го виждала от 10 години. Напълнял е, освен това винаги е носил очила, още от детството, но няма никакво съмнение, той е». Седеше на един стол под плаката с Линц, наведена напред, с глава почти между коленете. Шапката й бе паднала на земята. Върху лицето й бяха увиснали тънки кичури бяла коса. Трупът вече не беше в помещението. Вратата се отвори и влезе Йегер с чаша вода, която пъхна почти на сила в костеливата й ръка. «Изпийте това». Старицата подържа чашата няколко секунди, после я доближи до устните си и отпи глътка. «Никога не припадам», каза тя. «Никога». Зад гърба и Йегер направи гримаса. «Разбира се», съгласи се с нея Марч. «Трябва да ви задам няколко въпроса. В състояние ли сте да ми отговаряте? Ако се уморите, кажете ми». Той извади бележника си. «Защо не сте се виждали с брат си цели 10 години?» След смъртта на Едит, съпругата му, просто нямаше какво да си кажем. И без това никога не сме били близки. Дори като деца. Аз бях 8 години по-голяма от него. «Кога, казвате, почина жена му?» Старицата се замисли за момент. «През 53-та, ако не се лъжа, зимата. Беше болна от рак. И от тогава сте прекъснали всякакви връзки, така ли? Имахте ли други братя и сестри?» «Не. Бяхме само двамата. Понякога ми пишеше. Преди 2 седмици, на рождения си ден, получих от него писмо. Тя порови в чантата си и извади оттам един лист. Скъпа хартия за писма, плътна и кремава на цвят, с къщата на Шванен Вердер, гравирана в единия ъгъл. Почеркът бе истинска калиграфия, а съдържанието – сухо като служебна бележка. Скъпа сестро, Хайл Хитлер, поздравявам те по случай рождения ти ден. Искрено се надявам, че си в добро здраве, както и аз. Йозеф, нищо чудно, че никой не бе почувствал отсъствието му. Да е споменавал в другите си писма за някакви неприятности». Че какви неприятности можеше да има. Процеди тя. Едит наследи голямо състояние по време на войната. Двамата имаха много пари. Брат ми живееше в охолство, повярвайте ми. Нямаха ли деца? Той беше стерилен, изрече думите, без да набляга на тях, все едно описваше цвета на косата му. Едит толкова страдаше. Мисля, че това накрая я уби. Седеше все сама в тази огромна къща, не тялото, а душата й беше болна. Обичаше музика, свиреше прекрасно на пиано. Спомням си, че имаха Бехштайн. А той? Той беше толкова студен човек. Йегер изръмжа от другия край на помещението. Тоест, не го обичахте? Не, не го обичах. Но кой ли друг го обичаше? Тя се обърна отново към Марч. От 24 години съм вдовица. Мъжът ми беше летец от Луфтвафе, свалиха го над Франция. Не, че останах без средства, ни най-малко. Но как да ви кажа, пенсията беше толкова малка за човек, свикнал да живее по-нашироко. Нито веднъж през всичките тези години Йозеф не предложи да ми помогне. А кръка му? Въпросът беше на Йегер, в чието глас звучеше неприязен. Очевидно в този семейен спор бе решил да вземе страната на Булер. Какво се случи с стъпалото му? С цялото си държане сякаш искаше да каже, че тя го е откраднала. Възрастната жена не му обърна внимание и предпочете да отправи отговора си към Марч. Брат ми никога не говореше за това, но научих историята от Едит.
Случило се е през 51-ва, докато още е бил на длъжност в генералното губернаторство. Пътувал с ескорт от Краков към Катовице. Колата му била нападната от полски партизани. Едит казваше, че била мина. Шофьорът му загинал. Йозеф имал късмет и загубил само стъпалото си. След тази случка напусна държавния си пост. И въпреки това продължаваше да плува. Мардж вдигна поглед от бележника си. Казаха ли ви, че когато го намерихме, беше по плувки? Тя сви устни в усмивка. Брат ми беше фанатик във всичко, господин Мардж, независимо дали ставаше дума за политика или за здравето му. Не пушеше, не близваше алкохол и спортуваше всеки ден въпреки неговия недък. Ето защо ни най-малко не ме очудва, че е продължавал да плува. Тя остави чашата и вдигна шапката си от пода. Ако нямате нищо против, бих искала вече да си вървя. Мардж се изправи и помогна да стане, подавайки ръка. С какво се занимаваше доктор Булер след 51-ва? Бил е само, на колко? На 50 и няколко години, нали? Тъкмо това е странното. Тя отвори чантата си и извади оттам огледалце. Провери дали шапката и не седи накриво и с нервни, отривисти движения на пръстите прибра няколкото разрошени кичура. Преди войната той имаше такива амбиции. Работеше по 18 часа на ден, 7 дни в седмицата. Но след като напусна Краков, се отказа от всичко. Не се върна дори към адвокатската си професия. В продължение на повече от 10 години след смъртта на горката Едит седеше самичък в огромната си къща и не вършеше нищо. Два етажа по-надолу, в подземието на моргата, Аугуст Айслер, военен хирург от СС, криминалната полиция, отдел в две патология вършеше работата си с обичайните за него в тези случаи наслаждения и лека непохватност. Гърдите на Булер бяха разрязани по традиционния начин, отворва в формата на пето римско, два разреза, които започваха от раменете, събираха се в епигастриума и продължаваха право надолу до лонната кост. Айслер беше бръкнал с двете си ръце дълбоко в стомаха, зелените му ръкавици, обагрени в червено, извиваха, режеха, дърпаха. Мардж и Егер се бяха облегнали на стената до отворената врата, всеки с пура в ръка. Искате ли да видите какво е обядвал вашият човек? Подхвърли Айслер. Покажи им, ек. Помощникът на Айслер избърса ръце в престилката си и вдигна във въздуха прозрачна найлонова торбичка. На дъното се виждаха някакви зелени остатъци. Марула. Трудно смилаема храна. Остава в червата с часове. Мардж бе работил с Айслер и по-рано. Преди две зими, когато Унтерден Линден бе цялата зарината в сняг и по замръзналата повърхност на Тегелерзе се провеждаха състезания по зимни кънки, извадиха един капитан на шлеп от водите на Шпрее. Беше почти измръзнал и почина в линейката на път за болницата. Злополука или убийство? Точният час на падането му във водата бе от решаващо значение. Гледайки ледената кора, която се простираше на 2 метра от брега, Мардж прецени, че човекът едва ли е могъл да престои жив във водата повече от 15 минути. Айслер обаче настояваше на 45 и прокурорът прие неговото мнение. По този начин алибито на помощник капитана пропадна и го обесиха. Впоследствие прокурорът, почтен човек от по-старото поколение, повика Мардж в кабинета си и заключи вратата. Показа му доказателството на Айслер, копия на документи с печат строго секретно и дата Дахау, 1942. Бяха доклади за опити с концлагеристи, целящи проверка на човешката студоустойчивост и спадащи към компетенциите на службата, ръководена от главния хирург на СС. В тях се съобщаваше, че затворниците са били оковавани с белезници и потапени в контейнери с ледена вода, откъдето са били изваждани на определени интервали, за да бъде измерена температурата им до момента на смъртта. Имаше снимки на човешки глави, които се подаваха сред плуващи ледени късове, а също и диаграми, показващи понижаването на телесната температура, предполагаемо и действително. Между тези, които бяха ръководили експериментите, провеждани в продължение на 2 години, бе и младият унтерштурмбанфюрер Аугуст Айслер. Същата вечер Мардж и прокурорът отидоха в една кръчма в Кройцберг и се напиха до безсъзнание. На следващия ден никой от тях не спомена повече за случилото се. Двамата никога не си проговориха отново. Не се надявай да ти предложа някакво завъртяно обяснение, Мардж. Никога не бих се надявал на такова нещо. Нито пък аз, изсмя се Егер. Айслер не обърна внимание на подигравките им.
Касае се за удавяне, няма никакво съмнение. Дробовете са пълни с вода, значи е дишал, когато е влязъл в езерото. Няма ли някакви дръскотини? Попита Марч. Или синини. Ако искаш да вършиш моята работа, моля, заповядай. Не искаш, а? Тогава не ти остава друго, освен да ми повярваш. Удавил се е. По главата няма никакви контузии, които да подсказват, че са го ударили или пък са го държали на сила под водата. Може ли да е получил инфаркт? Или сърдечна криза? Възможно е, съгласи се Айслер и пое скалпела, който Ек му подаде. Не съм в състояние да кажа нищо определено, докато не огледам внимателно всички вътрешни органи. И колко време ще трае това? Колкото е необходимо. Айслер зае позиция зад главата на Булер. Нежно приглади косата му назад към себе си, оголвайки челото, сякаш се опитваше да облегчи страданията на болен от треска. След това се наведе ниско и заби скалпела в лявото слепоочие. Описа дъга през челото, точно там, където започваше косата. Чу се стържене на метал и хрущене на кости. Ек се ухили на Марч и Егер. Марч дръпна с всичка сила от пурата. Айслер остави скалпела в метално легенче. След това се наведе отново и пъхна двата си показалеца в дълбокия отвор. Бавно започна да свлича назад скалпа. Марч извърна глава и затвори клепачи. Молеше се дано тялото на никой скъпнемо човек, приятел или дори бегал познат, не бъде някога осквернено от касапския ритуал на аутопсията. Какво е мнението ти? Попита Йегер. Айслер бе взел в ръка малко кръгло трионче. Включи го и то забръмча като заболекарска машинка. Марч за последен път дръпна от пурата. Мисля, че е време да се махаме. Двамата се отдалечиха по коридора. Зад гърба им от залата за аутопсии се разнесоха стържещите нотки на триона, който бе захапал костта. 2. Половин час по-късно Ксавиер Марч седеше зад волана в един от фолксвагените на Крипо и следваше извивките на Хафелското шосе, което минаваше високо над брега. Понякога дърветата закриваха гледката. После пътят правеше завой или гората изтъняваше и пред погледа му отново се разстилаше водната шир, блеснала на априлското слънце като поднос, обсипан с диаманти. Две яхти пореха водите на езерото, две фигурки, изрязани от ръката на дете, ослепително бели триъгълници сред водния лазур. Марч бе облегнал лакът върху перваза на смъкнатия прозорец, лекият ветрец подръпваше ръкава му. От двете страни на пътя по голите клони на дърветата вече пъстрееше зеленината на късната пролет. След още месец по шосето щеше да се проточи върволица от коли, берлинчани щяха да поемат насам, за да избягат от градския живот, да поплуват, да си устроят пикник или просто да се попекат на някой от големите обществени плажове. Но днес във въздуха се усещаше хлад, зимата все още напомняше за себе си и Марч имаше възможност да се наслаждава самичък на пътя. Отмина Кайзервилхелмовата кула и започна да се спуска към езерото. След 10 минути стигна до мястото, където бе намерен трупът. В хубавия слънчев ден той изглеждаше съвсем различно. Всъщност туристите често спираха тук, за да се насладят на гледката. Наричаха мястото панорамата. И действително там, където вчера имаше само оловно-сива маса, сега се разкриваше прекрасен изглед към 8-километрово водно пространство, стигащо чак до Шпандал. Марч паркира колата и тръгна по маршрута, пробяган от Йост в деня, когато той бе открил тялото, през горичката, след това надясно и после по край брега на езерото. Повтори обиколката още един път и още един. Доволен, седна отново в колата и подкара по ниския мост към Шваненвердер. Бариера в червено и бяло му препречи пътя. Часовой с класьор в ръка и пушка през рамо излезе от малката будка. Документите, моля. През отворения прозорец Марч му подаде личната си карта от Крипо. Часовоят я погледна и я върна. След това изпъна ръка за поздрав. Всичко е наред, господин Штурмбанфюрер. Каква е процедурата тук? Спираме всяка кола. Проверяваме документите и питаме пътниците при кого отиват. Ако ни се сторят подозрителни, звъним в съответния дом, за да проверим дали там ги очакват. Зависи и дали Райхсминистърът в момента е тук, или отсъства. Водите ли списък на посетителите? Да, господин Штурмбанфюрер. Моля ви, проверете дали доктор Йозеф Булер е имал посещение в понеделник вечер. Часовоят приметна пушката си и се върна в будката. Марч видя, че взе да прелиства страниците на някакъв регистър. После се върна и поклати глава.
Целият ден при доктор Булер не е идвал никой. А самият той напускал и острова. Не записваме тези, които живеят тук, господин Штурмбанфюрер. Единствено посетителите, и то само на влизане. Ясно. Марч погледна отвъд часовоя към водите на езерото. Ято чайки се виеше с крясък ниско над повърхността му. Няколко яхти се поклащаха край един пристен. Дочу как мачтите им подрънкват на вятъра. А брегът? Някой наблюдава ли го? Часовоят кимна. На всеки 2 часа минава патрул на бреговата охрана. Но повечето от тукашните къщи имат алармени инсталации и кучета, достатъчни за цял концлагер. Ние само отпращаме туристите. Концлагер. По-лесно се обръща в устата от концентрационен лагер. В далечината се чу ръмженето на мощни двигатели. Часовоят се обърна и погледна към пътя по посока на острова. Един момент, господин Штурмбанфюрер. Иззад завоя, на висока скорост и с запалени фарове изскочи сиво БМВ. След него се показа дълъг Мерцедес лимузина, последван от второ БМВ. Часовоят отстъпи назад, натисна един бутон и бариерата се вдигна. Той изпъна ръка за поздрав. Когато конвоят профуча край него, Марч успя да зърне пътниците в Мерцедеса, млада красива жена, навярно актриса или манекенка, с късо подстригана руса коса, седнал до нея, с поглед, вперен напред, с ухрен възрастен мъж, чийто птичи профил никой не можеше да сбърка. Колите отпрашиха към града. Винаги ли се движи с такава скорост? Попита Марч. Часовоят му хвърли многозначителен поглед. Райхсминистърът участва в пробни снимки, господин Штурмбанфюрер. Госпожа Гьобелс ще се върне на обед. Аха, всичко е ясно. Марч завъртя ключа и запали мотора. Известно ли ви е, че доктор Булер е мъртъв? Не, господине. Часовоят не прояви особен интерес. Кога е починал? В понеделник вечерта. Водата беше изхвърлила тялото му на няколко стотин метра от тук. Чух, че намерили труп. Можете ли да ми кажете нещо повече за този човек? Почти не го виждах, господине. Рядко излизаше. Не му идваха гости. И никога не говореше. Но като си помислиш, много от хората тук дочакват края си тъкмо по този начин. Коя е неговата къща? Няма опасност да я пропуснете. От източната страна е. Една от най-големите, с 2 огромни кули. Благодаря. Докато се отдалечаваше, Марч погледна в огледалото за обратно виждане. Часовоят постоя няколко секунди, загледан подир Фолксвагена, след това отново приметна пушка, обърна се и бавно закрачи към будката. Шваненвердер бе малък остров, дълъг не повече от километър и широк 500 метра, с едно единствено виещо се шосе, по което колите можеха да пътуват само в една посока. За да стигне до къщата на Булер, Марч трябваше да измине 3/4 от пътя, обикалящ острова. Шофираше предпазливо, като всеки път, щом забележеше някоя къща отляво, почти спираше. Островът се наричаше така заради прочутите ята от лебеди, обитаващи южната част на езерото. Бе станал модно място към края на миналия век. Повечето от къщите бяха построени именно тогава, големи резиденции с островърхи покриви и френски каменни фасади, с дълги алеи пред входа и морави, защитени от любопитните погледи чрез високи зидове и дървета. Отстрани на пътя нелепо се мъдреше остатък от разрушения дворец Тюилери, една колона и отломък от арка, довлечени тук от някой отдавна предал богодух търговец, живял по времето на кайзер Вюхелм. Не се забелязваха никакви следи от живот. Тук там е през решетките на някоя порта Марч успяваше да зърне куче пазач, а веднъж погледът му попадна на градинар, който събираше с гребло сухи листа. Собствениците вероятно бяха на работните си места в града, може би пътешестваха някъде или пък се спотайваха в къщите си. Марч знаеше някой от тях, партийни шефове, един магнат от автомобилната индустрия, натрупал състояние от безплатен робски труд в първите години след войната, управителя на Вертхаймс, огромния универсален магазин на Потсдамер плац, отнет от собствениците евреи преди 30 години, един производител на оръжие, директора на инженерна фирма Гигант, която строеше големите аутобани към източните територии. Марч се зачуди как Булер е успял да се нареди сред тези крезове, но после си спомни думите на Халдер, разкош като в Римската империя. К-17, тук ККД, К-7, обадете се, моля. Звуците на настойчивия женски глас изпълниха колата.
Марч откачи радиотелефона, скрит под арматурното табло. Тук КП-17. Говорете. КП-17, Штурмбанфюрер Ягер иска да говори с вас. Намираше се пред портата на Булеровата резиденция. През металната решетка се виждаха жълта извита алея и двете коли, точно както ги бе описал часовоят. Спомена за неприятности и ето ти ги готови, избоботи Ягер. Какво имаш предвид? Нямаше и 10 минути, откак се бях върнал от моргата, и се изтърсиха двама високоуважавани колеги от гестапо. С оглед на видния пост, заеман от партийния другар Булер, случаят се прекатегоризира в висша степен на секретност. Марч удари с ръка по волана. По дяволите! Всички документи да бъдат незабавно предадени на полицията за сигурност. Следователите, занимаващи се с случая, да докладват за досегашните резултати от разследването. Крипо да прекрати следствието. Заповедта е с незабавно действие. Кога се случи това? Случва се точно в момента. Двамата седят в кабинета ни. Каза ли им къде съм? Не, разбира се. Оставих ги да действат и казах, че ще се опитам да те открия. Дойдох в контролното помещение, понижи глас Ягер. Марч си представи как се обръща с гръб към телефонистката. Слушай, Ксави, изби си от главата всякакъв героизъм. Ония приятелчета не се шегуват, повярвай ми. След секунди гестапо ще плъзне из Шваненвердер. Марч впери поглед в къщата. Беше безмълвна и пуста. По дяволите гестапо? Моментът за решение бе настъпил. Не те чувам добре, Макс, изрече той. Съжалявам, но връзката е много лоша. Не разбрах нищо от съобщението ти. Моля, докладвай за разпадане на връзката. Край. Изключи апарата. На около 50 метра преди къщата отдясно на пътя беше забелязал странична алея спорта, която водеше към гората, заемаща централната част на острова. Даде на заден ход и бързо паркира Volkswagen близо до портата. След това се върна на бегом пред къщата на Булер. Нямаше време за губене. Входната порта беше заключена. Това можеше да се очаква. Самата ключалка представляваше як метален къс на около 1,5 метра от земята. Марч втъкна вътре върха на ботуша си и се повдигна. Точно над главата му, на 30 сантиметра разстояние по цялата дължина на портата стърчаха железни шипове. Стисвайки по един във всяка длан, той започна да се вдига, докато успя да прехвърли левия си крак от другата страна. Рисковано начинание. Няколко секунди остана така, възседнал портата, за да си поеме дъх. След това скочи върху чакълестата алея от вътрешната страна. Къщата беше голяма и имаше странна архитектура. Беше на 3 етажа, с стръмен покрив от сини плочи. Отляво се намираха двете коли, за които бе споменал часовоят. Бяха залепени за основния корпус на сградата, който продължаваше в балкон с каменни перила, разположен по дължината на целия 1-ви етаж и крепен от колони. Зад колоните, полускрит в сянката им, се намираше входът. Марч се запъти натам. От двете страни на входната алея, необезпокоявани от човешка грижа, бяха избояли елхи и букови дървета. Бордюрите се ронеха. Сухи листа, непометени цяла зима, танцуваха над моравата, носени от вятъра. Марч мина между колоните. Първата изненада, входната врата беше отключена. Той спря в преддверието и се огледа. Отдясно се намираше дъбово стълбище, отляво – две врати, а право пред него – тъмен коридор, който вероятно водеше към кухнята. Натисна дръжката на първата врата. Озова се в облицована с дърво трапезария. Дълга маса и 12 резбовани стола с високи облегалки. В трапезарията беше студено, миришеше на застояло, тук отдавна никой не се бе хранил. Втората врата водеше към гостната. Марч продължаваше мислената инвентаризация. Килими върху лъснат дървен пот. Тежки мебели, тапицирани с скъп брокат. По стените, гоблени, при това ценни, доколкото Марч, слаб познавач в тези работи, можеше да прецени. До прозореца бе разположен роял, върху който имаше 2 снимки. Той обърна едната към слабата светлина, която се процеждаше през прашните, скрепени с олово стъкла. Фотографията бе в тежка сребърна рамка, украсена с пречупени кръстове. Беше от сватбата на Булер, той и жена му слизаха по стъпала между шпалир от гвардейци Наса, издигнали тунел от дъбови клони над главите на щастливата брачна двойка. Булер също бе в униформа Наса. В косите на жена му бяха вплетени цветя. Според любимия израз на Макс Ягер, тя беше грозна като цяла кутия с жаби.
Никой от младоженците не се усмихваше. Мардж взе другата снимка и мигновено усети, че нещо го удари в стомаха. На снимката отново беше Булер, този път направи лек реверанс, докато се здрависваше. Човекът, комуто засвидетелстваше своята почит, стоеше с полуобърнато лице към обектива, сякаш по време на здрависването нещо за драмото на фотографа бе отвлякло вниманието му. На снимката имаше посвещение. Марч изчегърта с пръст мръсотията от стъклото, за да разчете написаното, което гласеше на партийния другар Булер от Адолф Хитлер. 17 май 1945. Внезапно до слуха му достигна шум. Някой сякаш риташе по врата и скимтеше. Марч постави снимката обратно и се върна в преддверието. Звуците идваха от дъното на тъмния коридор. Той извади пистолета си и тръгна нататък. Както бе предположил, коридорът водеше към кухнята. Шумът се чу отново. Изпълнен с ужас писък и чаткащи стъпки. Долавяше се и някакъв противен мирис. В дъното на кухнята имаше врата. Марч посегна от разстояние, стисна дръжката и с рязко движение дръпна вратата. От тъмната вътрешност изскочи нещо огромно. Беше куче с намордник. С разширени от ужас очи то бясно се спусна през кухнята, профуча през коридора и пред дверието и изхвръкна навън през отворената входна врата. Кухненският килер вонеше ужасно. Подът беше цял в изпражнения и урина и по него се търкаляха кутии с храни, които кучето бе успяло да смъкне от полиците, без да може да изяде съдържанието им. След всичко това Марч изпита желание да спре за няколко минути и да събере мислите си. Но нямаше време. Прибра лугера си и набързо огледа кухнята. 2-3 мръсни чинии в мивката, почти празно шише с водка върху масата, до него – чаша. Имаше и врата, която водеше към мазето, но беше заключена. Марч се отказа да разбива ключалката. Качи се на горния етаж. Спални, бани, навред все същата атмосфера на занемарено великолепие, на угаснал бляскав стил на живот. И навред, Марч не пропусна да забележи това – картини. Пейзажи, сцени с алегорични религиозни сюжети, портрети. Повечето потънали в прах. Къщата не бе почиствана от месеци, може би от години. Стаята, която Булер по всяка вероятност бе използвал за кабинет, се намираше на последния етаж в една от кулите. Рафтове с юридически наръчници, сборници с казуси, постановления. Голямо бюро и въртящ се стол до прозорец с изглед към задната градина. Дълго канапе с натрупани до него одеяла, което, изглежда, редовно бе служило за легло. И отново снимки. Булер в адвокатската си тога. Булер в униформата си от СС. Булер в компанията на нацистки босове, един от които Марч смътно разпозна като Ханс Франк, седнал на първия ред на някакъв концерт. Всички снимки изглеждаха поне от преди 20 години. Марч седна зад бюрото и погледна през прозореца. Градинската морава се спускаше към брега. Виждаше се кейче и вързана за него моторница с кабина, а по-нататък – водното пространство на езерото чак до отсрещния бряг. В далечината пухтеше корабчето, което правеше рейсове между Кладо и Ванзее. Марч насочи вниманието си към самото бюро. През папие. Тежка месингова мастилница. Телефон. Посегна към него. Телефонът иззвъня. Ръката на Марч увисна неподвижно във въздуха. Едно иззвъняване. Второ. Трето. Безмълвието в къщата усилваше звука, той караше прашния въздух да трепери. Четвърто иззвъняване. Пето. Марч стисна с пръсти слушалката. Шесто. Седмо. Вдигна я. Булер, ти ли си? Глас на едва жив старец, шепот, идещ от оня свят. Булер, кажи ми поне дума. Кой е на телефона? Приятел, отвърна Марч. Пауза. След това изштракване. Обадилият се беше затворил телефона. Марч постави обратно слушалката. Припряно започна да отваря чекмеджетата на бюрото на посоки. Няколко молива, празни листове, речник. Извади едно след друго долните чекмеджета и пъхна ръка в отвора. Нищо. Или не, имаше нещо. В самото дъно пръстите му напипаха някакъв дребен, гладък предмет. Марч го измъкна. Беше малко тефтерче с черна кожена подвързия, върху която бяха щамповани в златно орел и свастика. Партийният бележник за 1964. Марч го пъхна в джоба си и върна чекмеджетата на мястото им. Навън кучето на Булер беше побесняло, сновеше напред-назад по брега, пулеше очи към езерото, издаваше звуци, сякаш цвилеше кон.
На всеки няколко секунди клякаше на задните си крака, след което подновяваше лудешкото си сноване. Мардж забеляза, че почти цялата му дясна страна е покрита с засъхнала кръв. Когато мина покрай него на път към брега, животното не му обърна внимание. Стъпките на подкованите му ботуши отекнаха по дъските на дървеното кейче. През паянтовата конструкция на метър отдолу видя тинестата вода, която приплискваше в плитчините. Стигна до края на кея и стъпи в моторницата, която се залюля от тежестта му. В задната част на кърмата имаше няколко сантиметра дъждовна вода, примесена с листа и кал. На повърхността й плуваше нефтена дъга. В цялата лодка миришеше на гориво. Навярно някъде имаше пробойна. Мардж се наведе и опита вратата на кабината. Беше заключена. Той сви длани в фуния и се помъчи да надзърне през прозореца, но вътре беше прекалено тъмно. Скочи отново на кея и тръгна обратно. Дъските на пристана бяха сиви, потъмнели от времето, освен на едно място, отстрани, където бе закотвена моторницата. Там се виждаха светли трески, по ръба личеше остатък от бяла боя. Тък му се бе навел да огледа по-внимателно следите, когато нещо белезникаво, просветващо във водата близо до началото на кея, внезапно привлече вниманието му. Запъти се натам, коленичи и като се хвана с лявата ръка за дъските, а дясната протегна колкото може напред, успя да го лови. Розова и нащърбена, прилична на стара порцеланова статуетка, с кожени ремъци и стоманени закопчалки, в ръката му се бе оказала протеза на човешки крак. Кучето ги чу най-напред. На остри уши, обърна се и затича през моравата към къщата. Мардж мигновено пусна находката си във водата и се втурна след раненото животно. Като се ядосваше на глупостта си, той се промъкна по край страничната стена на къщата и спря в сянката на кулите, откъдето можеше да вижда портата. Кучето скачаше и дращеше по железните врати, ръмжейки през намордника. От другата страна Мардж различи силуетите на двама души, които стояха прави и гледаха към къщата. Появи се и трети с огромни клещи в ръка, които заби в металната кутия на ключалката. Напъна я в продължение на десетина секунди и тя поддаде спукот. Кучето отстъпи зад днешком пред тримата мъже, които един подир друг се промъкнаха в двора. Подобно на Мардж те също носеха униформи на СС. Единият като че ли извади нещо от джоба си и с протегната ръка се приближи към кучето, сякаш искаше да го почерпи. Животното се сви оплашено. Единичен изстрел взриви тишината и отекна из околността, подплашвайки ято врани, които литнаха с грачене над гората. Мъжът пъхна пистолета в кобура и направи знак на един от спътниците си. Той хвана трупа на убитото животно за задните крака и го завлече в храстите. Тримата мъже закрачиха по алеята към къщата. Мардж остана зад една от колоните и когато посетителите се приближиха, безшумно я заобиколи, като се стараеше да остане незабелязан. Хрумна му, че няма защо да се крие. Можеше да каже на мъжете от гестапо, че извършва оглед на къщата и че не е получил съобщението на Йегер. Но нещо в държането им, в безцеремонната жестокост, с която бяха отстранили кучето, го възпря. Нещо му подсказа, че бяха идвали тук и преди. Когато тримата дойдоха още по-близо, успя да различи чиновете им. Двама имаха чин Штурмбанфюрер, а третият – Обергрупенфюрер. Двойка полковници и един генерал. Каква степен на секретност можеше да изисква личното присъствие на цял генерал от гестапо? Обергрупенфюрерът беше около 60 годишен, с бича фигура и боксьорско лице, което носеше следи от многобройни удари. Мардж го позна от телевизията и от снимките във вестниците. Но кой беше той? В следващия миг си спомни. Одило Глобокник. Известен сред хората на СС като Глобус. Преди години заемаше поста гаулайтер на Виена. Именно той бе застрелил кучето. Ти се заеми с партера, изкомандва Глобус. А ти провери отзад. Тримата извадиха пистолетите си и изчезнаха във вътрешността на къщата. Мардж изчака половин минута, след това пое към портата. Промъкваше се почти приведен на две през заплетените шубраци от страни на градината, избягвайки входната алея. На 5 метра от портата спря да си поеме дъх. Вградена почти незабележимо в десния страничен стълб, се виждаше ръждясала метална кутия за писма. Отвътре се подаваше голям кафяв плик. Това е лудост, помисли си Мардж. Пълна лудост. Не затича към портата, знаеше, че нищо друго не привлича така човешкия поглед, както внезапното раздвижване.
Вместо това премина разстоянието между храсталаците и портата с най-непринудена походка, измъкна плика от пощенската кутия и спокойно излезе на шосето. Очакваше да чуе зад гърба си викове или изстрел, но единственият доловим звук беше моленето на вятъра в клоните на дърветата. Когато стигна до колата си, забеляза, че ръцете му треперят.